Пета глава. До последния момент тя се страхуваше, че семейство Физол, родителите на Алис, няма да си тръгнат, че навярно искат да изпуснат влака, защото знаят, че в къщата има празни стаи. След обеда тя бе забелязала, че Роже Физол, бащата, се бе заприказвал насред двора с счетоводителя и видя как с фамилиарен и в същото време снисходителен жест му подава пура, която сигурно бе взел от кутията в гостната. Тя не придаде никакво значение на това. Повечето от мъжете си бяха пинали, хапнали и сега говореха на висок глас като на сватбено угощение, с зачервени бузи и бляскави очи. Малцина бяха тези, които не бяха отскочили до избите, и на излизане жена ги виждаше как тържествено се ръкуват с пазача. Но към 6 часа тя видя Физол да излиза от приемната сериозен и угрижен. Братът беше непоносим. Сега, в отсъствие на Луис, която стоеше все още заключена в стаята си, госпожа Физол ръководеше, така да се каже, обеда, говореше непрестанно за следването на дъщеря си, на което за съжаление женитбата попречила. А след това беше вече много късно, нали? Искаше да каже след смъртта на Жулиен. Ужасно е на 20 години да се озовеш сама и да поемеш отговорността за едно дете. След като поиска пари за сладолет, хлапето напусна групата и сега те останаха единствените гости в разхвърлената къща, сред купища мръсни чаши и бутилки, бе задимено като в кръчма. На Алис нито за миг не и мина през ум да помогне с нещо и тъй като Боб започваше да пищи, щом посегнеше да го вземе, през цялото време с него се занимаваше жена. Влакът за Поатие беше в 7:40, а наближаваше 7, когато жена, минавайки по край отворената врата, забеляза, че родителите Физол бяха изправени и тихо си говореха, а Алис се мъчеше да отведе брат си, който ближеше сладолет от фуника. «Бихте ли дошли за малко, жена?» каза госпожа Физол, която от самото начало се обръщаше към нея с малкото име, също като към роднина или прислужница, но по всяка вероятност по-скоро второто. «Алис, отведи брат си. Поразходете се из двора или към реката, но не се отдалечавайте много, защото скоро тръгваме». Докато чакаше децата да се отдалечат, тя обясни. Роже се питаше дали няма да е по-добре да почакаме до утре, въпреки че все още има време за влака, а и не сме си взели необходимото за нощуване. Сега, когато бяха останали само възрастни хора, тя подканваше с поглед мъжа си, чието мустаци миришеха на вино и пури и който за разнообразие бе запалил някаква извита лула. Преди да започнеш, искам да кажа още нещо на жена, защото ми се ще да разбере, че сега се обръщаме към нея, тъй като без Алис да ни е разкрила каквато и да било тайна, много добре разбираме, че именно тя е поела къщата. И между нас казано, това никак не е лошо. Тази сутрин щях да потъна в земята от срам. Жена стоеше права, не помръдваше, все още с престилка, тъй като голяма част от деня бе прекарала в кухнята, за да помага на Дезире в домакинството. Сега можеш вече да говориш, Роже. Физол кашляше и полека всмукваше от лулата. Много е просто и аз смятам, че въпросът, който ще поставя, е напълно естествен. Вече казах две думи на счетоводителя във връзка с това. Той е сериозен човек, доколкото мога да преценя, но поради положението, което заема, разбира се, е длъжен да премълчи някои неща. Всъщност искаме да разберем кога ще отидем при нотариуса. Жена продължаваше да го гледа, не се очудваше, но и не му помагаше, а той се мъчеше да влезе в ролята на делови човек и да говори колкото е възможно по-равнодушно. По принцип наследяването на Робер Мартино е започнало. Не зная по време на кое управление се е женил, но имам всички основания да мисля, че е било по време на режима на общия съпружески имот. Така или иначе, сега една част се полага на децата, а като се вземат предвид някои обстоятелства, на които станахме свидетели за пореден път и тази сутрин, мисля, че колкото по-бързо се вземат мерки, толкова по-добре. Естествено господин Салнав, както и очаквах, беше много уклончив, когато го попитах за състоянието на сделките. Поискахте ли от него разрешение да прегледате книжата? Той се изчерви и побърза да отговори. Изобщо не съм настоявал. Въпреки че аз имам понятие от тия неща, разбирам, че... Ако добре разбирам, вие желаете дъщеря ви да вземе своя дял още сега, така ли? Този път майката отговори с нападателен тон, като едва се сдържаше. Не намирате ли, че това е напълно естествено? Отскоро сте се върнали в този дом, но предполагам, че сте видели доста неща, за да си дадете сметка,
че това е една лудница, да не кажа нещо по-лошо. Ако все още не са ви казали, знайте от нас, че ние никога не сме били съгласни с женитбата на дъщеря ни с Жулиен. Бяхме решили да я изучим, изпратихме я в университета, но не за да я принудят да го напусне още на втората година. Тя беше едно дете, което не разбира нищо от живота. А той беше с 4 години по-голям от нея, с известен опит и трябваше да знае как стоят нещата. Въпреки това той злоупотреби с нейното безсилие. И ако в крайна сметка дадохме своето съгласие да се оженят, повярвайте ни, беше, защото не можехме вече да постъпим другояче. Той почина, Бог да го прости. А тя продължи да живее в този дом заради детето. Но не получи нито помощ, нито обич, нещо, на което имаше право да се надява. Примери колкото искате, сама виждате. Прислужниците до една си отиват след няколко дни престой. Роже, остави ме да говоря. Зная какво правя. Известно ми е добре в какво упрекват Алис. Не съм сляпа, дори и днес успях да разбера какво става. Най-вече я упрекват, че не изпълнява ролята на прислужница за всичко. И ако тя не го прави, то е, защото до някъде аз и забранявам. Не съм научила дъщеря си да ми я чини и както никога не го е правила при мен, така няма да й позволя да го върши при други хора. Имам и още нещо да кажа, ако се наложи. Дано ме разберете. Междувременно тя ще си остане тук, понеже това е нейн дом. Искам да ви кажа, че тя ще защитава своите права. Преди малко моят съпруг ви зададе въпрос, на който вие не отговорихте. Искате да започнете унаследяването, така ли? Точно така. Искам всички сметки да бъдат прегледани най-подробно от компетентни хора, които нямат нищо общо с семейство Мартино. Ще има време след това да видим дали няма да изникне и друг въпрос. Сега, след като ви казахме каквото трябваше, пак ви повтарям, че колкото по-бързо, толкова по-добре. Бъдещето на едно дете в ранна възраст не може да зависи от жена, която не е напълно в ред, а за такива хора се грижат на специални места. Много добре, отговори кратко Жана. Ще поговоря за това с снаха си утре сутринта и нотариусът ще ви държи в течение. Госпожа Физол отвори прозореца, за да повика дъщеря си, която стоеше на тротуара с хлапето. Алис, ще дойдеш ли да ни изпратиш до гарата? След малко тримата пресякоха моста, после закрачиха много бързо по голямата улица, а момчето се влачеше след тях. През този ден нито Мадлен, нито майка й се появиха повече, но Жана никак не се бе очудила на това. А Анри в известен смисъл бе получил своята мъжка закалка. Сега той беше главата на семейството, всички се правеха, че го смятат за такъв, дори по едно време Леля му го видя в една група да пуши пура. Бе изпратил един по един всички гости до външната врата с сериозен вид, а накрая бе започнал леко да се олюлява. Дезире, не си ли виждала Анри? Няма ли да престанеш да тичаш нагоре-надолу? Откакто си станала, не съм те видяла да подгънеш крак нито за миг, освен когато храниш бебето. А ти подгъваш ли крак? Остави ме мен, аз съм свикнала. Като каза това, тя внезапно се сепна от някаква мисъл и Жана забеляза това. Тя усети, че от този момент бившата й съученичка започна да я гледа с някакво смътно съмнение. По-добре ще е да си полегнеш, а утре сутринта. Искам да разбера какво прави Енари. Тя се качи до стаите и откри, че мат отново бе заела своята стая, синята, и се бе заключила. Анри не беше в къщата и докато слизаше надолу, Жана видя, че в приемната свети. Прекоси двора, бутна остъклената врата и завари момчето да плаче горчиво, наведено над бюрото на баща си, обхванало глава с ръцете си. Лъхаше на вино. Когато тя го побутна, той повдигна глава, но не я отблъсна. Заминаха ли си? Попита той с напрегнат глас, като се мъчеше да спре сълзите си. Да, заминаха си. Всички си тръгнаха. Той подхвърли с насмешка. Каква комедия? Дойдоха на погребението на баща ми, техен роднина или приятел, после ядоха, пиха, пушиха от порите му, сложиха по някоя друга в джобовете си и накрая дори разправяха просташки истории. Бедният татко, а в това време майка ми. Стига, Анри. Всъщност, аз не съм по-добра стока. Къде бях, когато татко умря? Какво правех? Седя тук сега на мястото на дядо си и за нищо не ставам. Днес всички ме тупаха по гърба и ми повтаряха. Вече си мъж, Анри. Поемаш своята отговорност. Разчитаме на теб. По
под влияние на виното светът навярно му изглеждаше като през увеличително стъкло и всичко добиваше невероятни размери. Чувствата му, гласът му, движенията му. Вие, Лелю Жана, сте силен човек. Именно заради това ви мразят, а аз понякога ви мразя. Или по-скоро ми се иска, защото вие не сте подла на дребно като останалите. Така ли смяташ? Почти със смях попита тя. Аз съм слаб. Предполагам, че съм го наследил от майка си. Мати я ненавижда, но знам, че майка ми не е виновна. Виновна ли е, Лелю Жана, ако е такава по природа? Не, Анари. Аз виновен ли съм? Ще мога ли аз един ден да бъда мъж като баща си? Смятате ли, че се е самоубил от слабост? Днес някои твърдяха, че го е направил, защото не му е вървяло в сделките. Никой не знае причината. И вие ли? И аз. Обичахте ли го? Да. Навярно и аз ще ви обичам. Засрамен от думите си, той се надигна и се помъчи да се засмее. Започвам да говоря като мама, виждате ли? По-добре е да си мълча. Ела. Добре. Излизането на открито в двора, изглежда, му подейства добре, защото той промълви с детски глас. Мисля да остана малко навън. Имате ли нещо против? Не беше съвсем тъмно, но когато Жана погледна през прозореца на кухнята, той изглеждаше като неясна сянка в сумрака и тя не можа добре да види дали не повръща до липата. Звезда, звезда, звезда. Наистина ли няма да си починеш? Не, докато не възстановите реда в къщата. И тя отново се залови за работа, но непрестанно усещаше в гърба си любопитния поглед на Дезире. И наистина, ако бе спряла, сигурно нямаше да може да стане отново. Това продължаваше вече трети ден и тя се питаше как е могла да си мисли, че е толкова уморена, когато пристигна с влака. Струваше и се невероятно, че на гара Поатие, например, е могла да притиска гърдите си с ръце от страх, че ще умре. От тогава не я оставяха нито за миг да отдъхне. И ако случайно седнеше, с надежда да си почине за малко, някой се появяваше, имаше нужда от нея, или бебето проплакваше, или телефонът звънваше, нещо загаряше на огъня или просто и се искаше да избяга от себе си, да върви стремително напред, за да не позволи на пружината да се отпусне. Боб не се ли е разшавил? Не. А майка му не се ли е върнала? Алис се прибра едва в 9 вечерта, без да дава каквито и да било обяснения, и по всяка вероятност бе срещнала някакво момче по пътя, защото лицето й беше поруменяло, а червилото й се бе размазало около устата. Не съм гладна, заяви тя. Днес ядохме прекалено много. Качвам се горе. Лека нощ, Алис. Тя виждаше, че двете жени се съсипват от работа, но се направи, че не го забелязва. А ти, Анари, няма ли да си лягаш? Той се шляеше навъсен по долните стаи, стомахът му нещо не беше вред и понякога надничаше да види какво правят Леля му и Дезире. От време на време машинално носеше в кухнята някоя чаша или пепелник, които още се мотаеха на первазите на прозорците. Ей, сега ще си легна. И аз се качвам с теб. Имам да ти предам нещо. Той се смути от загадъчно примамливия вид на Алис, защото за всички стана ясно, че става дума за някаква женска история. Но все пак тръгна нагоре, понеже не посмя да й откаже, каза лека нощ на Леля си, но от свенливост изрече тези думи съвсем сухо. Влязоха в неговата стая, тъй като в другата спеше Боб. Така. Въздъхна Дезире. Сега вече сме спокойни. Беше странно, че макар и възпитана в същия манастир като Жана, тя така лесно бе придобила навиците, та дори и менталитета на прислужница. А поведението и през тези три дни постепенно се бе променило дори и към нейната стара приятелка. Не се държеше вече така фамилиарно, нито пък така откровено. Вярно, че все още и се случваше да направи на Жана по някой друг отекчен или ироничен знак зад гърба на Луис или пък да повдигне рамене при появата на Алис. Но тъй като трябваше да работи при чужди хора, тя бе приела ролята си и независимо от това, че Жана беше с престилката от сутрин до вечер и вършеше всякаква работа, включително и най-черната, тя не смееше да се отпусне. Забележката, която бе подхвърлила преди малко във връзка с бебето, я навя на някаква мисъл, която сега не й даваше мира. И двете бяха потопили ръце до лакти в сапунената вода, миеха купищата чинии, многобройни като в ресторант, и Дезире явно се питаше как да подходи, за да разбере това, което искаше. Обичаш ли децата? Много. Особено най-малките. Странно. Никога не си имала, а се държиш, като че имаш някакъв опит.
Има майки, които не могат да се справят като теб. А ти сякаш си свикнала с това. Да. Така ли? Съпругът ти ли имаше женени сестри и братя? Смятах, че сте прекалили живота си в топлите страни. Горе-долу е така. Но и там се правят деца като навсякъде другаде. Гледала съм деца цели 3 години. Бях гувернантка в едно семейство с 5 деца, най-голямото от които беше 10 годишно. Не знаех. Винаги съм си мислила, че Лоер е богат и че ти е оставил наследство. Не. В Южна Америка ли бяхте? Не, в Египет. Недалеч от Кайро. Работех при едни белгийци. Мъжът беше инженер в захарните рафинерии. Сигурно добре ти плащаха. Тя не отговори. През ръцете й минаваха една след друга чини и всеки път, когато ги оставяше, се чуваше познато потракване. От време на време тя повдигаше лакът, за да изтрие очи, тъй като от топлата вода по миглите й се бяха образували капчици. И защо замина? Не аз, а те заминаха. В Белгия ли се върнаха? Не те ли взеха с тях? Не можеха да си позволят такъв разход. Беше началото на войната. А после какво стана с теб? Моля те да ме извиниш. Не е редно да ти задавам такива въпроси. Аз, както виждаш, не се срамувам. Всички знаят докъде съм стигнала. Всички знаят, че мъжът ми е застрелен, задето е търгувал с германците, и че в последствие имуществото му бе конфискувано. Дълго време никой не ме искаше, и то за каквато и да е работа. При теб е различно. Да, различно е. Аз сама си го исках. Не разбирам какво искаш да кажеш. Ами това, че тръгнах, защото бях решила да замина. Да заминеш от тук ли? Това ли искаш да кажеш? И то като младо момиче. Когато станах на 21 години. Точно на 21. В деня на пълнолетието си. Не знаех това. Бях чула, че си напуснала къщата, защото баща ти не разрешавал да се омъжиш за Лоер. И това до някъде е вярно. Никога ли вие не се сдобрихте с баща ти? Повече не се видяхме. Не страдаше ли от това, че си толкова далеч, без никакъв контакт с семейството си? Известно време си пишех с Робер, който ме информираше за семейството. Мислиш ли, че е бил нещастен с жена си? Не зная. Преди малко, честна дума, просто я съжалих. Независимо от състоянието, в което беше изпаднала, дъщеря и нямаше право да постъпва така пред хора, и то в ден като днешния. Впрочем аз намерих бутилката. Знаеш ли къде е била снаха ти, докато ние я търсехме? Долу в туалетните, където не съм виждала някой да ходи. Зад вратата, на самия пот, има нещо като шкаф, или по-скоро отвор, който служи Бог знае за какво. Жана си спомни за това място, но изобщо не знаеше кой го бе направил, сети се, че когато играеше с братята си, често криеше там разни неща. Навярно отдавна си крие там запасите. Празната бутилка беше вън до легена, но вътре в шкафа намерих още 3 пълни и 2 празни бутилки. Но тя не пие вино, а коняк и арманяк. И свекърва ми си имаше скривалище. Тя пък криеше пари от мъжа си и децата си. Още час-два работа, и долният етаж щеше да грейне от чистота. Надявам се, че няма да чистиш пода тази вечер. Напротив. И защо? За да може утре сутринта, когато всички слязат, къщата да изглежда както е била винаги. Вероятно съм маниачка. Но смятам, че това е много важно. Може би за това англичаните се преобличат за вечеря, дори и да са в пустинята. Виждала ли си ги? Да, в Египет. А също и в Аржентина. Тя произнасяше на слух и разни думи, но те нямаха нищо общо с онова, което я занимаваше в момента, затова Дезире не можеше да разбере какво имаше предвид Жана. Горе по стълбите се чу лек шум и двете реагираха по един и същи начин. Вдигнаха глави към тавана, сякаш можеха да видят нещо през него. После се извърнаха към вратата и видяха Анри, който бе слязал по пижама, с халат, разрошен, като човек, който става от сън. Но той имаше бодър вид, беше силно възбуден. Лелю Жана, мат си стяга багажа. Откъде знаеш? Като се разделих с Алис, реших да отида да й кажа лека нощ. Под вратата видях светлина, но тя не пожела да ми отвори. Легнах си, без да обръщам внимание на това. През стената чувах, че снове из стаята, и не можах да заспя. Отваряше чекмеджетата едно след друго, после затътри нещо тежко по пода, тогава разбрах, че е куфър, който сигурно бе взела след обеда от втория етаж, когато никой не е могъл да я види.
Отново и почуках на вратата и казах, че ако не ме пусне вътре, ще сляза да те предупредя. В крайна сметка тя превъртя ключа. Почти е готова. Пълтото й е на леглото. Попитах я къде смята да ходи, но тя ми отвърна, че това не ме засяга. Опита ли се да я задържиш? Казах й, че е полудяла, че няма право да върши това, че самата тя не знае къде да иде, а и освен това няма пари. И какво ти отговори тя? Че това си е нейна работа. Нищо ли не ти обясни? Той се изчерви и тя разбра, че не трябва да настоява той да издаде сестра си. Тя не трябва да заминава, Лелю. Има неща, които вие не знаете и които са известни само на мен. Ако тя си тръгне, ще бъде ужасно и аз ще се чувствам отговорен за това. Би ли си близък с нея? Да, по едно време. Излизахте ли заедно? Той извърна глава, като че ли отгатваше мислите й. Да. Преди колко време е било това? Преди 2 години. Приблизително 2 години. Ела с мен, Анари. Тя го отведе в малкия салон, откъдето се виждаше част от коридора. Това беше салон в стил Луи 16 римско с стенни лампи в форма на свещи. Той с нежелание я последва, лицето му бе зачервено, като че му предстоеше неприятно изпитание, от което отдавна се опасяваше. Остана прав, с ръце в джобовете на халата, забол поглед в пода. Искам само да ти задам 1-2 въпроса на 4 очи, тъй като, ако искаме да спрем мат, абсолютно необходимо е да зная как стоят нещата. Или всъщност не. Смятам, че ще предпочетеш да не те питам за нищо, а по-скоро да ти казвам това, което мисля аз, и в случай, че бъркам, ти ще ме прекъсваш. Но тя ще слезе. Тя не може да излезе от къщата, без да мине по коридора, така че ще я видим. Когато преди 2 години Мадлен започна да излиза с теб, ти беше на 17 години. Значи тя е била на 15. Предполагам, че по това време все още не си вземал колата на баща си. Не. Къде ходехте? На кино или с колата на моя приятел? Значи с приятели, по-големи от теб. Да. Миналата нощ бяхте 2 момчета и 2 момичета, нали? Значи е било както преди 2 години. Вероятно сестра ти е искала да се държи с момчетата така, както момичетата, които ти водиш, се държат с теб. Да, но аз не исках. Вярвам ти. И понеже тя е чувствала, че това не ти харесва, решила е да започне да излиза без теб. Да, от 1 година приблизително. Познаваш ли приятелите й? Не всичките. Обзалагам се, че не са момчета на твоята възраст. Да. Ушите му бяха алено-червени и по всяка вероятност преживяваше един от най-тежките моменти в живота си, който навярно често го бе измъчвал във въображението му. И това бяха все по-възрастни мъже, нали, които навярно бяха и женени. И в чекмеджетата си сестра ти сигурно е криела разни неща, разни подаръци, които е получавала и които е предпочела да не показва на родителите си. Откъде знаете? Достатъчно, Анари. Сега можеш да се качиш обратно в стаята си. Или ако се страхуваш, че мат ще те упрекне за това, че си ме предупредил, слез и чакай долу. Но когато тя слезе, остави ни сами. Сега започвам да се питам дали постъпих добре, като ви разправих всичко това. Добре направи. Е, разбира се, че така ще кажете, само че. Тя се канеше да се залови отново с работата си, когато той се върна обратно, но този път наистина беше много възбуден. И тъй като там можеха да ги чуят от кухнята, той я помоли с разстроен глас. Бихте ли се върнали за момент? Сега тя го последва, той я заведе до най-отдалеченото място в малкия салон, дълго време стоя, без нищо да каже, без да се осмели да я погледне. Мъчеше се да събере сили да изплюе камъчето, но му беше трудно и тя не можеше да му помогне. Преплел пръсти от притеснение, най-накрая с едва доловим глас той промълви. Всичко не беше точно така, както ви казах. Ти нищо не ми каза. През цялото време аз говорех и се мъчех да разбера. Той се ослушваше, понеже се страхуваше, че сестра му ще слезе и ще говори с Леля си, преди той да й е обяснил нещата. Преди 2 години аз все и се подигравах. Защо? Зато и, че все стои сама вкъщи и че приятелките й са скучни и досадни. Всеки път, като се връщах вкъщи, нарочно и разправях как сме се забавлявали, дори и когато не беше вярно. Всичко ли разказваше? Не всичко. Разбирам. Поне в началото не. Казвах и, че е света вода не напита, че ще остане стара мама.
тя е била на 15 години само, нали? Бях много глупав. Все още не си давах сметка какво правя. Признай си, че току-що си бил разбрал какво е да си момиче. Горе-долу. Тогава тя започна да ме разпитва защо не я водя със себе си. И ти какво й отговори? Казах й, че не е за нея, още повече, че ми е сестра. И тя разбра. Не. Обясних й, че нея никога не я е целувало момче и че в нашата компания всички момичета го правят. И аз вече не зная защо го казах. Като че ли изпитвах някакво удоволствие да й говоря за това. Изреждах и имената на моите приятелки, които ни позволяваха всичко, а тя се възмущаваше и казваше, че това не е вярно, и мислеше, че е лъжа. Тогава й обясних някои подробности. Всичко ли? Почти. Освен най-неприличните. А после самата тя свикна да ме разпитва и когато се връщах късно, я намирах да ме чака на тъмно в стаята си. Един ден тя ми заяви, следващата неделя искам да ме вземеш. Бях объркан, опитах се да я разубедя. Нали знаеш с какво ще трябва да се съгласиш? Е, щом казваш, че всичките ми приятелки го правят? Не всички. Повечето. Все едно. Лелю, никой не знае за това и повярвайте ми, често не можех да спя, имах чувството, че нещата ще свършат зле, и все още като си помисля за това вечер, ме обзема страх. Просто не зная как съм могъл да постъпя така. Бях хлапак. Тя не се усмихна. Накрая я взех със себе си, но най-напред, давам ви честната си дума, не вярвах, че ще постъпи като другите. Човек винаги си въобразява, че с сестрите е различно. Но то не беше различно, каза кротко Леля Жана. Не. Тогава изпитах срам. Спрях да се срещам с някои приятели заради това. А и тя, струва ми се, се притесни от мен и предпочете да ходи на други места. И от една година, така да се каже, не зная вече какво прави. Когато се прибере, ме гледа пренебрежително. Понякога, най-вече сутрин, имам чувството, че ме мрази. Ето защо не трябва в никакъв случай да заминава. Аз съм отговорен. Ако си отиде, мисля, че ще направя като татко. Анри, кажи ми, баща ти знаеше ли? Замадлен ли? Той отново се поколеба. Една неделна сутрин мат беше излязла, а аз не бях отишъл на църква и тък му се канех да сляза да пия кафе, когато видях, че вратата на стаята е отворена. Забелязах, че баща ми е вътре, но когато ме усети, бързо затвори чекмеджето, престори се, че търси нещо, и смутен смънка някакво обяснение, забравил съм го вече. Запомних добре обаче кое чекмедже бе затворил и малко след това на свой ред отидох аз. Вътре имаше бельо, а върху него намерих нещо, с което жените си служат при интимния си туалет. Не знаеше на къде да гледа. Баща ти не говори ли с нея? Не знам. Не вярвам. Тя продължи да си излиза. И с теб ли не е говорил? За какво? За мат ли? Не, за теб. Отначало се опита. А после? Може би беше разбрал, че няма смисъл. Може би. Какво? И ето че от очите му бликнаха сълзи, изобщо не вдигна ръка, за да ги изтрие, и като че ли плачът го пооблегчи. И аз не знам. През последните дни мисля за това почти непрестанно. Често съм се питал защо не беше по-строг. Пред приятелите ми се хвалех, че имам готин баща. Може би той се страхуваше, че ние с мат може да се махнем, или че ще престанем да го обичаме. За пръв път, с преливащи от сълзи очи, той я погледна направо и като че ли беше готов да се хвърли на гърдите й. Дали онова, което блестеше в тях, беше някакво отражение или искрица радост? За да не се размекне, той се опита да се пошегува. И на свой ред, каза той, аз се страхувам мат да не си тръгне. Затова слязох и ви разкрих всичките тайни. Не е красиво, нали? Да знаете само как ме отвръщава всичко това. Мислите ли, че все още ще успеете да я спрете? Шете. На горния етаж се отвори врата без всякакво старание да се заглуши шумът. Тъкмо обратното, разнасяше се силен шум от тътрене на куфар по килима, после, от свличане по стълбите. Жана остави племенника си в малкия салон, затвори вратата след себе си и застана права до стълбището, като вторачи поглед в Мадлен, която, облечена с карирано пълто, държеше с една рука куфъра, а с другата се крепеше за перилото на стълбите, за да не го изпусне, бавно слизаше, като на всяко стъпало спираше за малко.
Мат също забеляза Лелю си, но лицето й не изрази нито очудване, нито гняв от това, че тя стоеше насреща й и продължи да слиза, а на всяко стъпало ръката й силно се разтърсваше от тежестта на куфара. Тя слизаше, без да бърза, беше цялата напрегната, прехапала устни. Наближаваше моментът, когато двете щяха да се озоват една до друга и едната трябваше да се отмести. Затова Жана затвори вратата на кухнята, така че сега можеха да се чувстват изправени една срещу друга, сами в цялата къща. Още 8, още 7 стъпала. Още 3, 2. Най-накрая куфарът достигна изтривалката и Мадлен, подпирайки се на стената, с голямо усилие успя да го изправи, без Леля и да й помогне. Устните на момичето леко потрепваха, но тя гледаше уверено пред себе си и в момента, в който се изравни с Жана, Леля и най-непринудено й каза. Обади ли се за такси? Няма нужда. Ще потърся някой пред хотела. Вярно, сега сигурно ще има. Тя и направи път да мине, свали престилката си и тръгна напред и Мат усети, че по плочките на вестибюла отекват не само нейните стъпки. Но едва като отвори остъклената врата, водеща към изхода, тя се обърна. Къде отивате? А Жана най-спокойно отговори. Идвам с теб. Да потърсим такси. Шеста глава. Присъни се нещо, което вече бе сънувала на 11 или 12 годишна възраст и беше болна от заушки. Тогава прекарваше ваканцията с майка си и братята си в една къща под найем на брега на океана. Изведнъж се почувства чудовищно дебела, сякаш тялото й изпълваше цялата стая, и най-мъчителното бе, че го усещаше размекнато, по-ресто като гъба, безплътно, сякаш щеше да литне във въздуха. Не бе истински сън, понеже осъзнаваше, както и първия път, че е в леглото си, в собствената си стая. Знаеше, че това е моминската й стая, че тапетът на розово-сини цветчета вече го няма, че вместо него бе сложен едноцветен модерен тапет в неутрални тонове. Голямото и махагоново легло с гладки заоблени ъгли, които обичаше да гали, също го нямаше вече, на негово място бе сложен нисък диван без дървена ламперия. От цялата стара мебелировка бе останал само един малък селски скрин, с залепен крак, който по чудо стоеше на мястото си между двата прозореца. Сигурно бяха направили публична продажба на всички стари мебели в къщата и ей богу, те не бяха малко. Дали някой бе купил малката масичка, която тя бе превърнала в туалетка? Като малка мечтаеше да има туалетка и когато стана на около 15 години, тъй като все отказваха да й купят, тя покри една дървена масичка с кретон на волани, които падаха чак до земята, а отгоре закрепи едно трикрило огледало, чиято рамка боядиса в светло-сиво. Братята й наричаха тази туалетка кринолин. Невъзможно бе да е болна от заушки, понеже вече я бе прекарала. На нейните години това би било смешно, както старата госпожа Дюбоа, продавачката на чадъри, която на 68 години се разболя от коклюш и умря. На времето нарочно подпитваха мъжа й. И от какво си отиде тя? От коклюш. И това беше толкова смешно, че хората си хапеха устните, за да не се засмеят. Жана беше навила часовника за 6 сутринта и си повтаряше това дори на сън, чуваше тик-такането, знаеше, че трябва на всяка цена да звънне, че този ден щеше да е изключително важен, и затова се притесняваше, че се е подула. Не можеше да си спомни защо денят щеше да е изключително важен. Щеше да се сети, като се събуди. Господи, дано само не се е разболяла. За миг се унасяше в дълбок сън, после се опомняше и добиваше отново усещането за отлитащите часове, за нощта, която продължаваше да се разстила навън и все не се вдигаше, за неумолимото тик-такане на часовника. И когато най-сетне камбаната удари и я освободи от това мъчение, тя отдавна вече знаеше, че навън е светло, както и в кой точно момент щеше да звънне будилникът. Чувстваше се много добре в леглото си, а и стаята си беше нейната. Зад пожълтелите штори слънцето вече надничаше. От къмгарата се чу свирване на влак. Много скоро временното отпускане изчезна, тя отметна завивката, за да погледне краката си, които я наболяваха, и ги почувства някак си натежали върху дюшека. Трябваше да предвиди, че това ще стане. Лекарите отдавна и го бяха казали, понеже вече и се беше случвало в по-слаба степен и не изведнъж, ако не се брои първият път. Краката и така бяха отекли през нощта, че коляното изобщо не се забелязваше, а от отока кожата се бе изопнала и лъщеше като восък.
Когато натисна с пръст плътта си, която вече не чувстваше своя, по нея се образува нещо като вдлъбнатина, както и бяло петно, което много бавно изчезваше. Но най-лошото бе, че сега вече знаеше защо денят щеше да е изключително важен и защо с нощи, въпреки лошото настроение, което Дезире успя да внесе, тя държеше в къщата всичко да е чисто и подредено, преди да се качат да спят. Трябваше веднага да се опита да стъпи на ходилата си, подути, както и целите и крака нагоре, и ако не друго, поне да слезе долу и да седне в някой фотьойл, тъй като бе немислимо да обуе чехлите си. Предпазливо, като се молеше да не й се случи нещо лошо, тя опипа с крак килима и като си помагаше с ръце, леко се приповдигна и успя да се задържи права въпреки силната болка. Но не посмя да тръгне, защото само една крачка, и щеше да падне. Представи си как се сгромолясва на земята и както бе съвсем самичка в стаята, понощница, с разпуснати коси, трябваше да вика и да разбуди цялата къща. Седна отново на ръба на леглото и за малко не се разплака, забравила, че бе едно остаряло животно. На първия етаж всички още спяха, но може би за нейн късмет Дезире още не бе слязла долу. От живота си на село имаше навика да става рано и да отделя много малко време за туалета си, понеже все бързаше да изпие кафето си с мляко. Какво ще направи, ако нейната бивша съученичка е слязла вече долу? На втория етаж нямаше звънец. И тъй като знаеха, че си е легнала късно, че бе уморена, сигурно дълго време никой нямаше да посмее да я безпокои. Вслушваше се във всеки шум. Стаята на Дезире беше от другата страна на коридора, тя сама си бе избрала една от мансардните стаи, предназначени за прислужниците, с изглед към двора. В продължение на 10 минути не долови никакъв шум, не смееше да мръдне, да не би да не чуе, чудеше се дали не е по-добре да се довлече до вратата, та макар и на 4 крака, но поне да е сигурна, че няма да изпусне Дезире. Добре, че и двете си бяха легнали по едно и също време, късно след полунощ. Най-сетне долови шум от течаща вода, приглушени стъпки и разбра, че няма да чака още дълго. Дезире. Повика тя с подавен глас, когато чу, че вратата се отваря. В ръката си държеше чехъл, готова да го запрати по вратата на стаята вместо сигнал, ако случайно не я чуе. Дезире. Дезире най-сетне се върна назад, залепи ухо на вратата, тъй като не бе напълно сигурна, че са я повикали. Влез. Вратата не е заключена. Приятелката я изгледа очудено, с недоумение, като че ли най-малко бе очаквала да види точно това. Какво ти е? Не се ли чувстваш добре? Дезире не бе забелязала краката и жена, както седеше на края на леглото, изведнъж се притесни и побърза да се скрие под завивките. Влез и затвори вратата. Не говори много високо. А колкото до мен, няма нищо страшно. Случва ми се вече доста пъти през последните години и за няколко дни изчезва. Ще трябва само, да речем към 8 часа, преди да са започнали посещенията, да се обадиш на доктор Бернар и да го помолиш да дойде. Кажи му, че ще е по-добре да не се спира долу, преди да се качи, и ако може, гледай да го доведеш, без да го забележат. Предупредих те, че се преуморяваш. Вярно е. Но хайде да не говорим повече за това. Беше необходимо и добре, че го направихме. Само че, бедна ми Дезире, аз ще имам ужасно нужда от теб и се питам колко ли пъти горките ти крака ще трябва да изкачват днес двата етажа. Колкото мога, ще се грижа за теб. Свикнала съм. Мъжът ми. Не става дума за грижи. Лекарът ще ми предпише лекарство и ще трябва просто да изчакаме да ми подейства. Дори не е болезнено. Важното е да бъда в течение на всичко, което става долу през днешния ден. Нали разбираш, днес им е първият ден, а от това зависи бъдещето. Мисля, че разбирам, но ми се струва, че много се притесняваш за хора, които... Моля те, най-старателно върши всичко, което ти кажа, все едно, че го правиш заради мен. Щом е за теб, разбира се. Преди всичко трябва да си в добро настроение. Не е нужно да се смееш или да пееш, но ми се ще, като слязат, да усетят спокойна атмосфера, масата да е приятно наредена, кафето да е хубаво. Постарай се кифлите да са топли. Имаш време да ги поръчаш от хлебарницата. Смяташ ли, че ще седнат на масата заедно? Няма значение какво ще направят, важното е масата да е наредена за цялото семейство, всеки да види мястото си, салфетката си. Май ще е добре да сложиш и моите прибори. Щом мислиш, че така трябва? Явно всичко това беше прекалено сложно за нея.
Бебето сигурно ще се разплаче, но каквото и да мислиш за майка му, постарай се да го успокоиш, защото само писъците му са достатъчни, за да изопнат нервите на всички в къщата. Можеш дори да ми го донесеш тук, ако не знаеш какво да го правиш. Не мога да ставам, но ще си играя с него в леглото и нищо не ми пречи да го нахраня. Това ли е всичко? Не. Когато господин Салнав пристигне, обикновено идва към 8:30, ще му предадеш нещо, но едва след като се увериш, че е сам в приемната. Какво трябва да му предам? Да дойде да те види ли? Точно обратното, да не го прави, освен ако не се наложи. Но по някое време сутринта, малко след като Анари закуси, бих искала той да отиде при него и да му каже най-непринудено, че има нужда от неговата помощ. Нека му измисли някаква работа. Няма да бъде лошо, ако пита за разни незначителни неща. Важното е да го накара да седне на мястото на баща си. Добре, разбрах. Въпреки че се съмнявам дали ще стане, но пак ти повтарям, че се притесняваш за... Не съм свършила. Ще трябва да се обадиш и на едно друго място, малко по-късно, когато снаха ми се качи при мен. Мислиш ли, че тя ще дойде? Може и да дойде. Тогава ще звъннеш на господин Вижоа, нотариуса, и ще му кажеш, че сестрата на Робер Мартино би искала да говори с него, но за съжаление не може да отиде в дома му. Това ли е всичко? Да. Какво ще хапнеш? Няма значение. По-добре ще е изобщо да не ям, защото ще ми забранят да ям солено. Ще ти готвя безсолно. Само това липсва. Като че ли си нямаш друга работа? Хайде, сега тръгвай, миличка Дезире. Надявам се, че няма да е задълго. Само днес ще искам от теб да се качваш колкото може по-често. Утре вече ще свикнем. Ето че аз мисля за краката ти. Подай ми само гребена, една навлажнена кърпа и шишето одеколон от скрина. В стаята вече мирише на болен. В такива случаи самата аз се отвръщавам от собствената си миризма, а мога да си представя какво им е на другите. Звезда, звезда, звезда. Това бе най-странният ден. Вечерта, преди да заспи, дълго бе размишлявала, мъчейки се да предвиди всички възможни ситуации, предварително да реши как ще постъпи при различните случаи. Знаеше, че всички щяха да се събудят някак сконфузени, засрамени, сърдити и отвратени от себе си, също като след позорна оргия всичко щеше да е трудно и опасно. Думите, поведението, това, че сядат на масата или че поглеждат тук вместо там. Ето защо толкова много държеше всичко да е в безупречен ред, къщата да е приветлива. Беше дори предвидила да е сред тях, за да предотврати, макар и без да си личи на месата й, всякаква възможност за скандал. Но ето че бе прикована в стаята си, на най-горния етаж на къщата, без всякаква връзка с останалите освен с Дезире. А самата Дезире само щеше да чака повод да им покаже навъсеното си лице, да ги накара да заплатят за умората и от предната вечер. Пръв се пробуди градът, някъде в далечината от към гарата, после към 8 часа се чу скърцането на голямата порта на избата, която пазачът всяка сутрин отваряше, а след това изтърколваше празните бурета по павирания двор. Дезире вече се бе качила веднъж, за да донесе кафето с мляко и една филия, която жена така и не изяде. Какво да кажа, ако ме попитат как си? Че съм уморена, че нещо не ми е добре, но че ще сляза по-късно. Но това не е вярно. Няма значение. Кажи им го. Как така не съм чула още плача на Боб? Когато майка му слезе, за да подгрее шишето, тя го носеше на ръце. Предложих и да го гледам аз, но тя категорично бе решила да го гледа сама. Сега му пее песничка. Явно това бе препоръка на родителите й, за да няма за какво да се заловят в случай, че решат да я обвинят. Ще трябва да му опънеш кошарката за игра, но не в малкия салон, където никой не се мярка и детето ще е като затворник. Сложи я в трапезарията. Ще заема много място. Точно това искам. Нека всички го виждат. Щом си решила така, добре. Неочаквано за всички първа слезе Луис и жена, която бе помолила да й оставят вратата отворена, я чу как се забави на площадката, преди да тръгне надолу по стъпалата. Малко по-късно в столовата се появи Енари, а накрая и докторът повдигна резето на външната врата. Беше невъзможно да мине в този момент незабелязан. Известно време той говори с някого долу. Жана не разбра с кого точно, но после чу как той бавно се заискачва нагоре, как спря за миг колебливо пред отворената врата, преди да влезе. Мога ли да вляза? Моля, заповядайте, докторе.
Изглеждаше все така спокоен и непроницаем, както в неделя сутринта. За 6 часа левият клепач на Жана се бе подул. Още една грижа. Приличаше на ожилване от пчела, но той не се подведе, придърпа стола към себе си и веднага започна грижливо да мери кръвното налягане. Не ви се случва за първи път, нали? Не. Получих го в Египет преди 10 години, но не бе така силно. След това на 3-4 пъти и в Истанбул. Я да видя краката. Той ги опипа, размърда пръстите, после я зави с одеялото. Изследвали ли са наскоро сърцето ви? Преди 2 месеца, малко преди да тръгна. Изглежда, не е в много лошо състояние и поне в това отношение нямам от какво да се оплаквам за сега. Снаха ми говори ли с вас? Не съм я виждал. Срещнах само сина й. Разбрали, че сте дошли за мен? Не можах да го скрия. Как е той? Спокойне, но лицето му е малко изпито. Нищо ли не ви каза? Помоли ме да не си тръгвам, преди да му се обадя. Той въздъхна и сложи слушалката обратно в чантата си. Нали знаете каква е диетата? Без сол. Много малко месо. Никакви подправки. Никакво кафе и чай. На 2 часа да се пие по едно от хапчетата, които ще ми предпишете, с пълна чаша вода. Тя му се усмихна. Нали така? Забравяте най-важното. Знам, знам, и да не ям. Смятам да дам рецептата на прислужницата. Освен ако не предпочитате да ви изпратя лекарството направо от аптеката. Така ще е по-добре, разбира се, ако не ви затруднява много. Ако Дезире трябва да се занимава днес и с мен, ще й дойде малко множко. Кажете ми, докторе, колко време мислите, че... Колко време лежахте последния път? Една седмица, но... Бройте ги сега 2. Може би малко по-малко. Той непрестанно я наблюдаваше, също като в неделя, но сега на няколко пъти и се стори, че е готов да свали непроницаемата си маска. И наистина, беше тръгнал към вратата, когато понечи да се обърне, но продължи напред и само рече. Утре през деня ще мина да ви видя. През цялото време, докато той беше при нея, Жана не можа да долови какво става долу, както и се искаше, но все пак се беше издала навярно, защото лекарят забеляза и тя видя, че може би точно в този момент на него най-много му се искаше да се отпусне пред нея. Той не се задържа дълго време долу, входната врата се затвори почти веднага и навярно имаше много хора на масата в трапезарията, защото тя чуваше как Дезире снове насам натам, долавяше тракането на чинии. Измина още половин час, докато някой се сети да се качи при нея. Бяха стъпките на нейната бивша съученичка, която положи трогателни усилия да прикрие колко е запъхтяна. «Какво ти каза?» Попита тя, като сядаше на крайчето на стола. «Че няма нищо, както си и мислех. Безсолно ядене, нали? Никаква сол и пипер, е, ако има време да ми го приготвиш, разбира се. Какво правят долу?» Най-напред отидох да видя счетоводителя, както ми беше поръчала. Разбра ме от една дума. Пристигна едва преди няколко минути. Кой е в трапезарията? Почакай. Снаха ми слезе първа. Каза ли ти нещо? Когато слезе, приличаше по-скоро на призрак, отколкото на жив човек, стъпваше тихо и в началото не я забелязах. Като че ли се страхуваше от някого, беше готова да избяга горе и да се затвори в стаята си, ако някой дръзне да я обиди. Изглежда, се очуди, като видя, че те няма в кухнята, само надникна и се запъти към трапезарията. Веднага и занесох топлото кафе, така че нямаше какво друго да прави, освен да седне. Зълва ми не е ли слязла? Попита тя. Отговорих и, както ми бе поръчала, после пристигна и Енари. Сипах и на него кафе. Измънка нещо като поздрав, без да гледа майка си. Донесох топли кифли. Чакай. Обърках се от цялото това сноване нагоре-надолу. И колкото повече се мъча да си спомня, толкова повече се обърквам. А, да, докторът почука на портата. Втурнах се и когато влязохме в коридора, Анари се надигна да види какво става. Казаха си набързо нещо с доктора. Докато той беше при теб, слезе и Алис, но за разлика от предишния път беше облечена, измита и сресана, носеше бебето отново в ръце и като видя кошарката в трапезарията, опита се да сложи боб вътре. Той се разрева. Тогава аз се заиграх с него, така че майка му да може да закуси, а той се увлече в играта и аз успях да довърша сервирането. Говориха ли на масата? Нищо особено. Мисля, че Нари спомена нещо за теб и доктора. Така. Той слезе, все такъв студен като лед,
Племенникът ти го изпрати до външната врата, после и по тротуара. Значи за това не го чух да се връща. Върна се през кухнята и с сериозен тон ми нареди да ти кача лекарствата веднага, щом ги донесат, и да ти сготвя нещо без сол и пипер. След това отиде в трапезарията и през отворената врата видях, че внезапно стана загрижен и малко надут, докато съобщаваше новината на другите. На всичко отгоре пристигна и счетоводителят, прекоси кухнята, като че ли правеше нещо изключително важно, и ме попита високо: тук ли е господин Анри? В трапезарията е. Смятате ли, че няма да го безпокоя? Убедена съм, че не. Не влязох, защото се страхувах да не се изсмея. После двамата отново прекосиха кухнята и момчето ми заяви притеснено: бихте ли казали на Леля, че искам още сега да се кача при нея, за да видя как е, но господин Салнав се нуждае от мен по една неотложна работа. Щом се освободя, ще ида да я видя. Нека се лекува. И най-вече да не става. Това ли е всичко? Попита Жана, която не се чувстваше съвсем спокойна, но все пак не можа да задържи усмивката си. А какво прави сега снаха ми? Снове насам натам като насекомо, което търси къде да кацне, на един-два пъти спря пред кошарката на Боб, която през цялото време и се изпречва на пътя, но все още се колебае дали да се заиграе с него. Алис. Още се храни и чете вестника си. А Мадлен? Когато минах по край стаята й, чух шум. Но още не е слязла. Да се обадя ли на нотариуса? Не, докато не ти кажа кога. Не искаш ли да хапнеш? Към обед, ако намериш малко свободно време, ми приготви зеленчуково пюре от зелен боб, например. Ако намериш в къщата, или от каквото и да е. Никой ли не се е обаждал? Не. Благодаря ти, Дезире. Няма за какво. По-добре ще е, ако се опиташ да поспиш. Ще затворя вратата. Само това не прави. Уплашено възрупта тя. Веднага щом Дезире излезе, Жана отново на остри уши, като легна напряко на леглото, за да чува по-добре. Разбираше, че на мати бе много по-трудно от всички останали, че се колебае дали да слезе или не, а Жана се притесняваше най-много от това. Слава Богу, че Жана и Дезире не само бяха изпразнили куфъра, но и се бяха постарали някъде след полунощ да го качат в стаята на втория етаж, където имаше купища багажи, стари обувки и дрехи. Историята с куфъра просто довърши Дезире и Жана бе предвидила, че ще дойде момент, когато приятелката й категорично ще да откаже да й помага. Каква логика има в това да мъкнем посред нощ празен куфър по стълбите, когато навсякъде има колкото искаш място? Напротив, в това имаше логика и Мадлен го бе разбрала. И кой знае дали точно този куфър, изпречил се на пътя й, предната вечер не я бе разколебал най-много. Лелята и племенницата почти нищо не си казаха, просто мълчаливо се разходиха из тъмната градина. Но днес само една дума бе достатъчна, за да разруши всичко. През целия си живот Жана не беше изглеждала тъй спокойна при такова вътрешно напрежение, както когато пресичаше моста редом с момичето, на което натрапваше своето присъствие. Даже и в този момент мат вървеше решително, гледаше право пред себе си, като че ли искаше да забрави, че не е сама. Сякаш казваше: добре, вървете до мен колкото си искате. Не мога да ви забраня, тротуарът е за всички, но напразно се опитвате да правите нещо, просто си губите времето. Все още се чувстваше силна, напълно уверена в себе си. Първото разочарование дойде, когато въпреки очакванията установи, че кой знае защо, по някаква страшна случайност, около хотела Аньодеор нямаше таксита. На няколко крачки от кафенето тя изведнъж се спря, като гледаше да се скрие от светлината, явно се притесняваше, че е облякла шотландско пълто още вечерта след погребението на баща си. В кафенето пред хотела още имаше посетители. Някаква млада жена по шорти се беше изтегнала в тръстиков футьойл, беше кръстосала крака, така че почти всичко между бедрата й се виждаше, непрестанно се хилеше с дразнещ околните смях, пушеше цигара, изпускайки дима срещу двамата мъже, които седяха пред нея. А през широките прозорци на кафенето сред цигарения дим се мяркаха главите на постоянните картоиграчи и сред тях навярно имаше някои приятели от детинството на Жана. Струва ми се, че ще трябва да потърсим такси на гарата, каза Леля Жана шеговито. Стараеше се да няма никаква ирония в гласа й. Трябваше да прекусят кафенето, да внимава да не би мат да се върне назад и да се прибере в къщи, откъдето да повика такси по телефона.
В позата и в смеха на жената от кафенето имаше нещо дръзко и неприлично и навярно в знак на някакво неосъзнато предизвикателство Мадлен реши да мине покрай нея. Двете жени вървяха под светлината на уличните лампи, ту потъваха в тъмната ивица, ту се мяркаха под бледата светлина, после ярко се открояваха в по-светлите места, за да потънат отново в мрака. Някакъв мъж, сигурно работник, който отиваше по всяка вероятност на нощна смяна, вървеше успоредно с тях на отсрещния тротуар и отчетливите му стъпки ги съпровождаха през цялото време. Жана все още не проронваше нито дума, а Мат крачеше до нея с ръце в джобовете, без да гледа наоколо си. За разлика от Мат, Лелята оглеждаше къщите, магазините, повечето с спуснати штори, през които обаче можеха да се прочетат имената върху фирмите. На мястото на магазина за шапки, собственост на сестрите Карил, и на магазина за чадъри на старата госпожа Дьобоа, починала от коклюш, сега се издигаше банка с бяла бетонна фасада. И тези, и много други бяха вече мъртви. В гробищата навярно имаше цял квартал с хора, които Жана беше познавала. Сега живееха хора, които също нямаше да ги има един ден, когато и Мадлен на свой ред щеше да стане на годините на Леля си и случайно щеше да мине по същите тези улици. Щеше да дойде сигурно някоя друга Дезире, за да й каже с равен глас, подобен на течаща вода. Спомняш ли си Жермен Донкьор, оная с луничките, чието лице приличаше на добре опечен хляб? Омъжи се, а после пое търговията на родителите си. Сега има 7 деца. По-голямата й сестра е съпруга на депутата, а един от синовете й е губернатор в колониите. Улицата беше дълга, леко наклонена, минаха по край хотел, който по времето на Жана бе ужасен, с много лоша репутация, но сега бе пребоядисан и носеше ново име, което не й бе известно. Жана много добре разбираше, че племенницата й се дразни от нейното мълчание, че именно за това върви така неспокойно. Но трябваше да мине още време, докато спечели играта, затова притаяваше дъха си, като акробат в момент на трудно упражнение. Отначало вървяха почти в крак с мъжа от отсрещния тротуар. Стъпваха механично, като под звуците на военна музика. А неговите крачки бяха големи. Навярно бързаше. Сега този ритъм трябваше да се наруши, а това от своя страна щеше да пресече и порива на Мат. Но не трябваше да дойде от страна на Жана. Трябваше да стане съвсем неусетно за младото момиче, пред което сякаш се разплиташе някаква невидима нишка. В един миг, за да не покаже, че е задъхана, Лелята само преглътна и сред цялото това мълчание между тях се създаде толкова силна близост, че изведнъж Мат потръпна и леко извърна глава. Казахте ли нещо? Не, защо? Така ми се стори. От това крачките им като че ли леко се забавиха и много скоро мъжът, който ги бе увлякал подире си, отиде напред, шумът от обувките му престана да ги смущава. Лелята бе убедена, че в момента мълчанието й подготвя Мадлен вътрешно за разговора, който очакваше. Но тъй като спътницата й вървеше безмълвна, и тя не продумваше нищо, а и самата Мат не можеше да пречупи гордостта си и да заговори първа, нямаше кой да чуе отговорите й. Накрая на улицата, съвсем в дъното, се очертаваше гарата, където лампите светеха по-силно, а в тъмното небе иззад покрива се издигаше светлият дим на някакъв товарен влак. Там сигурно щеше да има таксита, най-малко 2 или 3. Оставаха само 200 метра. По зале с слънце по същия този път бяха преминали, влачейки хлапето си за ръка и семейство Физол, но обзети от съвсем различни чувства. От няколко минути насам двете вървяха вече в крак. Това нямаше никакво значение и въпреки това Мадлен се опита да изравни крачките си, също като войник в строя, но не можа и на 2-3 пъти поизостана. Дори и тогава те не си продумаха нищо. Най-вече не споменаха нито дума за едно друго заминаване, както девойката навярно очакваше, за едно друго заминаване, станало преди много години, за едно друго младо момиче, което бе напуснало жълтеникавата къща при моста. Стъпки по улицата. Улични лампи, към чиято светлина те се приближаваха и се отдалечаваха, и пак се приближаваха. Кръшната и спокойна походка на младо момиче редом с тази на старата и дебела жена, която не изоставаше, въпреки всичко неуморно вървеше до него, за да не му позволи да се осъзнае, да заеме поза, да мисли за себе си. Всичко висеше на косъм, на път да се скъса. Почти беше станало. Жана знаеше това и не смееше дори да диша. Тя не се молеше, защото не знаеше да се моли, но напрягаше цялата си воля, убедена, че всичко зависи единствено от силата и непоколебимостта й.
Мъжът от отсрещния тротуар бе стигнал до гарата. Може би той щеше да кара през потъналите в мрак полета товарния влак, който сега пушеше. Улицата сякаш опустя, когато стъпките му заглъхнаха, но за това пък тези на Мати на Лейлей, които вече не вървяха в крак, отекваха по-отчетливо. И в този миг изведнъж, като че ли някаква буца се пръсна в гърлото на Жана, момичето спря, за секунда се извърна назад и преди още да се върне към уличния стълб, който двете току-що бяха задминали, каза предизвикателно. Смятате ли, че спечелихте? Не. Навръщане към къщи продължиха да мълчат. Хората от кафенето предани Одеор се бяха разотишли, а жената с разголените бедра се бе подпряла на прозореца на една от стаите на хотела и някакъв мъж се разсъбличаше зад нея. Зад остъклените врати все още се мяркаха неподвижните глави на картоиграчите. Мостът. Мат забави крачка. Жана, която се досети каква бе причината, каза най-спокойно. Дезире ще ни помогне да качим куфъра. За техен късмет Енари не се появи. Той продължаваше да чака на тъмно в малкия салон и сестра му изобщо не се усъмни, че той е там и чува всичко. Дезире, ще ни помогнеш ли? За какво? Да качим този куфър до първия етаж. Тя настъпи с крак приятелката си, за да не й даде време за размишление. Хайде да го внесем в стаята. Тук на стълбите не е ли добре? Не. Навсякъде на мат трябваше да го опразни, и то още същата вечер. Леля й помогна, като се правеше, че не се интересува какво има вътре. Ние с Дезире ще качим празния куфър до втория етаж. Не е тежък. Можеш да си затвориш вратата. Лека нощ, мат. Мат се поколеба и както беше с лице към стената, смънка с половин уста. Лека нощ. Това бе всичко. Тази сутрин все още не беше слизала. Трудно и беше да слезе. Навярно на няколко пъти бе надничала през вратата, за да види кой влиза и кой излиза. Сигурно бе гладна. Майка й беше вече долу. Не знаеше къде е брати. А дали знаеше, че Леля й се бе разболяла? Навярно бе разпознала гласа на доктор Бернар, както и стъпките на Дезире по стълбите. Беше към 10 часа, изведнъж перилото на стълбите изпука, после някой заслиза надолу, но някъде по средата спря. За повечето хора в къщата настъпи тишина, но Жана така внимателно се вслушваше, че долавяше ударите на стенния часовник в една от стаите на първия етаж. Поправи завивките с двете си ръце, понареди безцветните си коси, пое дълбоко въздух, усмихна се и накрая каза. Влез. Застанала права в коридора, Мадлен трябваше само да прекрачи прага. Седма глава. Седни. Тя и посочи ниското столче, на което преди малко седеше доктор Бернар, но едно едва доловимо колебание от страна на племенницата й, нещо съвсем незначително, като онези излъчвания, които едва се улавят и от най-чувствителните стрелки на някои апарати, я накара да добави. Преди да седнеш, бъди така любезна и пусни шторите. Имам чувството, че от силната светлина очите ми се уморяват. Това не беше вярно, но тя знаеше, че Мадлен бе престъпила в тази стая като в изповедалня и щеше да е по-добре да се изолират от огрение от слънцето град. Носеше пак черна рокля, скоро се бе къпала, беше изключително спретната, косите й бяха грижливо сресани. Почти без пудра, без никакво червило. Така изглеждаше много млада, почти ученичка, ако не бяха закръгленият и ханши корем, които я правеха жена. Седни, повтори тя, тъй като девойката продължаваше да стои права, подпряна на облегалката на стола. И двете млъкнаха, но не като предната вечер. Това приличаше по-скоро на размисъл между две жени, дълбок и целомъдрен. Мадлен все още не бе вдигнала очи към Леля си, но вторачено гледаше подутата и посиняла рука върху завивката. Жана виждаше как тя премигна с дългите си мигли, беше убедена, че брадичката рано или късно ще се повдигне и че до този момент не трябва да казва нищо. И наистина, племенницата й вдигна глава, по лицето й нямаше нито усмивка, нито предизвикателство, четеше се само някаква умора. «Какво мислите за мен?» попита тя, като напрягаше волята си, за да не потрепери. «Маф, мисля си, че сега пред мен стои едно малко момиче, което би дало всичко на света, за да се почувства чисто». Очите й се отвориха широко и се навлажниха. «Откъде знаете?» Едва промълви тя, преди да се хвърли върху рамото на Леля си и да заплаче. Рано беше за отговор. Нямаше какво да й отговори в този момент, а и нейните топли щедри сълзи, които течаха като изведро, имаха своето значение и не трябваше да ги спира.
Мат не отделяше лицето си от старата подута ръка и всяко потреперване на тялото й се предаваше на леглото, докато Жана замислено ровеше с другата си ръка в кестенявите меки коси. За. Що? Промълви момичето между две хълцания. За. Що? Неохотно се усмихна на неспособността си да произнесе думите, зарида отново, но сега сълзите се стичаха по едно по-лъчезарно лице. Лека по лека тя започна да се успокоява, но хълцането все още и пречеше да говори. Наистина е глупаво. Никога пред никого не съм плакала така. Като че ли и тя си задаваше същия въпрос, както и доктор Бернар, или поне същия, наблюдавайки Леля си, чието ляво око бе все още подуто. И други си го задаваха, и Луис, и синът ти, и самият господин Салнав, всеки по-своему, та дори и Дезирео задачено си блъскаше главата. Може би старата жена се усмихваше тъжно и някак си загадъчно много повече на въпросите на всички в къщата, отколкото на тези на племенницата си. Но Мат не можеше да разбере това. Тя беше още във възрастта, когато човек свежда всичко до себе си. Защо ми се доверихте? Навярно защото знаех, че няма да остана разочарована. За първи път някой ми вярва. Знаете ли това? Всички се отнасят към мен винаги с недоверие. Бях още малка, когато майка ми повтаряше, обзалагам се, че лъжиш. Дори и татко в случаите, когато се разнежвах с него, усмихнато ме питаше, какво искаш? От какво имаш нужда? А вие не казахте нищо, не ме разпитвахте. За нищо не ме обвинихте. Нали ти самата достатъчно се упрекваш? Да. Как е възможно да сте отгатнали това? Никой нищо не е могъл да ви каже, защото никой не смята, че мога да имам угризения, дори чувства. Смятат ме за студена, амбициозна, загрижена единствено за себе си и собственото си удоволствие. Най-вече за удоволствията си, нали? Нейната иронична горчива насмешка прозвуча като фалшива нотка, която караше човек да се чувства неловко. Анари навярно ви е говорил за удоволствията ми, за моите удоволствия, за долните ми удоволствия. Снощи, като слизаше долу, той ми заяви, че всичко ще ви разкаже, за да се успокои, че ще ми попречите да замина. Очаквах да връхлетите в стаята ми разгневена, да ме обсипете с хиляди упреци и да ме накарате да се срамувам от поведението си. А вие не направихте нищо. И сега нищо не ми казвате. Не отричайте. Разбрахте, че се чувствам омърсена. Ето например, тази сутрин така яростно се изкъпах, като че ли е възможно да изтрия нещо от себе си. Всеки път, като се връщах в къщи, се къпех. Ще ми се смеете. Дори косите си миех, а после докъсно през нощта ги сушех. Откакто говореше бързо и отсечено, тя се бе изправила, разхождаше се из стаята, на моменти спираше, за да погледне очудена Леля си. Не искате ли да знаете защо направих това? Не. Сигурно знаете защо. Аз самата се питам дали знам и понякога си мисля, че го правя от някаква необходимост да се омърся. Погледна наоколо стените с някакво отчаяние. Все тази къща, животът в нея, думите, които се произнасят, дребните занимания на всеки един. И по ваше време ли е било така? С тази разлика, че моят баща, когато ти познаваш, ни възпитаваше много по-сурово и ние нямахме право да говорим на масата, да излизаме без разрешение от трапезарията, да се разхождаме, без да ни придружава прислужницата. Не ни беше разрешено да му противоречим или пък да закъснеем дори минутка за обед. Ако слезех по пантофи или пеньоар, сигурно щяха да ми ударят шамар, но дори не ми е минавало през ум да направя подобно нещо. А и на никой друг. В 7:30 трябваше вече да съм си оправила леглото, стаята и да съм готова. Но все пак заминахте, каза Мат съвсем тихо, стеснително, като че ли това обясняваше всичко. На 21 години. А преди това? Чаках. Преди това нищо ли не сте правили? Не. Съвсем нищо ли? Да. Защо? Не зная, Мат. Няма ли сте удобен случай? Такива случаи винаги се намират. Тогава заради Бога. На 16 години вече не вярвах в Бог. От. Да, точно. Думата, която ти току-що употреби. От чувство за чистота. От представата, която си бях изградила за чистотата. Може би и защото знаех, че баща ми прави същото с всички прислужници, и един ден, втурвайки се в мазето, го сварих точно в такъв момент. Но моят баща не беше такъв. Поне аз не смятам така. Трябва да е било ужасно. Да.
Бях само на 13 години и това страшно ме впечатли. И като се усмихна, добави. Спомням си, че се зарекох да не правя това никога с какъвто и да е мъж. По-късно разбрах, че може да е много красиво, ако... Ако обичаш, добави Мат с горчивина. Аз никога не съм обичала. Дори не зная дали изобщо съм искала да обичам. Но както и да е, вече не съм способна на това. Мъжете ме отвръщават и понякога, когато съм с тях имам усещането, че си отмъщавам. Разбира се, това не е вярно. За нищо не си отмъщавам. Само си търся извинения. Не трябваше да започвам, разбирате ли? Но започнах, за да подражавам на другите. Всъщност не. Не заради това. Исках да съм над другите. Винаги съм имала амбицията да съм нещо повече и по-добра от другите. 2 години преди да завърша училище, бях първа по успех във всички класове. На предпоследната година по случайност бях едва втора, а следващата година не си дадох труд да работя и нарочно се наредих сред последните. Зная. И аз съм била от първите. До края ли? Да, вероятно поради горделивост. Но казвах, че е гордост. И от гордост ли изчакахте да станете на 21 години? Вероятно. Аз, водена от същото чувство, започнах на 15 години. Смешно е да се говори така пред една леля. Никога не съм смятала, че това е възможно. Едва с нощи го проумях, когато стигнахме до горния край на главната улица. За малко не се хвърлих в обятията ви, щом се върнахме, но ми се стори, че вие не желаете. Не си сбъркала. Защо? Защото беше още много ядосана и имаше нужда да се поуспокоиш. Всъщност, сега ще е по-разумно да слезеш и да хапнеш нещо, а после да се качиш отново. Нали още не си пила кафе? Нямам нужда от кафе. Веднага след това ще се качиш. Но няма да бъде същото. В такъв случай иди до края на коридора и извикай на Дезире да ми качи чаша кафе и една филия. Освен ако не предпочиташ кифли. Мислите ли? Да. Не смея да й викам така пред цялата къща. Щом е за мен, тя няма да се разсърди. Знае, че съм болна. Почти нищо не си казаха, докато чакаха Дезире, и в мълчанието им се криеше някакво особено съучастничество. Мисля, че сега вече можем да вдигнем шторите, нали? Сигурно очите вече не ви болят. Не бъркам ли? Не. Смятате ли, че Дезире знае? Имам пълното основание да смятам, че не знае. Всъщност ми е безразлично. Достатъчно много хора знаят. На моменти дори се гордеех с това, нарочно се показвах пред хората. Те млъкнаха, защото Дезире пристигна с подноса и очудена го остави върху леглото. Сега вече си гладна, нали? После изпитателно погледна към момичето. Какво става долу? Нищо. Бебето спи. А Мария все още в приемната. А госпожата, нарече я така заради момичето, е с нотариуса. Ти обади ли му се? Не. Той току-що пристигна. Не пожела да те види. Дори не спомена за теб. Съобщи за пристигането си само на госпожа Мартино. Благодаря ти. Все пак искаш ли зеленчуковото си пюре за обед? Вече минава 11 часът. Няма значение. Взели си лекарството? Когато най-сетне тя излезе, Матис чака да срещне погледа на леля си, за да се нахвърли на подноса. Признай си, че бе много гладна. Добре, признавам. Заради майка си ли не слезе долу? В известен смисъл да. Много бих искала да ми кажете какво да направя. Не трябва ли да й се извиня? Според мен по-добре е да не й казваш нищо, все едно нищо не се е случило. А вие сърдите ли ми се? Беше ужасно грозно, нали? Достатъчно е това, което ти самата мислиш за постъпката си, Мат. За толкова много неща мисля, че вече се обърках. Дори и за това, което ви разказах тази сутрин. Изведнъж се питам дали наистина бях откровена, или ви разиграх някакъв театър. Но един ден може би ще ви покажа дневника си. Дневник ли си водиш? Отдавна вече нищо не съм писала в него. По-точно пишех едно време. И в дните, когато се чувствах отвратена от себе си, го изваждах и вписвах всичко, което мисля за себе си. А то никак не беше хубаво, разбирате ли? Казах ви, че... И аз вече не си спомням какво ви казах. Знаех, че ще ме изслушате и че ще ми повярвате. Знаех, че се интересувате от мен. Почувствах го още от първия ви поглед. Но най-напред исках да ви заинтригувам. Всъщност, може би останах тук, за да поговоря с вас.
Исках да ви покажа, че си струва човек да се занимава с мен, но се мъчех да не ви разочаровам. Чак сега, Лелю, казвам истината. Аз съм една мръсница. Една покварена личност. Когато ми разказвахте за баща си и слугинята, там в мазето, наведох глава, за да не видите, че се изчервявам, понеже аз правех точно обратното. Вечерно време ставах от леглото, за да надничам през ключалките, надявайки се да видя нещо. И видя ли? Не. Гасяха лампата. Но слушах и си представях разни работи. И още на 13 годишна възраст лягах по един особен начин на корема си в леглото. Зная. И вие ли? Лей-лей леко кимна с глава. А момичетата в училище разказваха ли мръсни неща, както правят сега? Някой, да. А рисуваха ли? Вероятно. На 14 години вече знаех всички думи, които не трябва да се казват, знаех какво значат, а през това време вкъщи ме смятаха за напълно наивна. Много се ядосвах, когато братята ми се криеха по ъглите и си шушукаха, а след това прихваха и не искаха да ми кажат защо се смеят. Много скоро Жулиен отиде в университета в Поатие. Не го виждах често и той ме считаше за хлапе. Не забелязваше, че раста. Но Санари имаше малка разлика в годините, само две, затова направих така, че да проговори. И да те вземе със себе си. Да, така започна. Но съм сигурна, че и без Анари щеше да стане същото, но малко по-късно. После, като погледна Леля си, добави с сериозен глас. Смятам се за покварена. Това е. След малко, силно възбудена, добави. Не толкова заради самата постъпка, нали разбирате какво искам да кажа. В повечето случаи това дори не ми доставя удоволствие. И още преди да започна, зная, че след това ще се чувствам отвратена. Но все пак започна, така ли? Да. Именно за това казвам, че съм покварена. Правя го, за да не стоя вкъщи, за да изляза с кола. Бих го правила само за да се покажа била пред приятелките си, била по главната улица с мъже, и то в отворена кола. Много хитро, нали? Или пък да седна в някое кафене като с нощната жена, която видяхме. И аз правя като нея, затова толкова се засрамих, когато минахме оттам. Когато го правят другите, изглежда ужасно, глупаво и отблъскващо. Най-вече ужасно глупаво. И всичко това само и само за да се харесаш на мъжете, да ги накараш да се възбуждат, да ти казват глупави думи, хилейки се раздразнено, да те замъкнат на някой плаж, в някое казино, по дансинги, да те черпят с коктейли, а после да те целуват с дъх на алкохол и с все по-участено дишане, а накрая, както понякога кучетата треперят по улиците, изправени на задните си крака, да те сграбчат в най-добрия случай на някое противно хотелско легло, край някое шосе или на задната седалка на колата. Защо приемам всичко това, Лелю? Сега вероятно и се искаше отново да спусне шторите, за да не вижда пред себе си лъчезарния град, главната улица, магазините, хотела Аньодеор с кафенето, където туристите вече бяха насядали на сянка на чаша аперитив. Понякога, когато се прибирам вкъщи, не смея да се докосна с ръце, преди да ги изтъркам с пемза, а през нощта дълго време усещам в устата си неприятния чужд дъх. Дълго време ходех да се изповядвам, понякога непосредствено след случилото се. Един ден свещеникът ме попита дали не изпитвам някакво физическо удоволствие, като му разправям най-подробно греховете си. Тогава си дадох сметка, че е прав. Не че изпитвах физическо удоволствие, но по този начин отново исках да бъда интересна, понякога дори надниквах зад решетката, за да видя дали съм го смутила. Е, сега вече не ме ли смятате за покварена? През седмицата си стоя вкъщи, гледам да се занимавам с нещо и навярно, ако бях надарена в някоя област, например, ако бях талантлива музикантка или художничка, каквото и да било, това повече нямаше да ми се случи. Но аз във всичко съм посредствена, дори в тениса и в плуването. И щом стане петък, започвам да звъня по телефона. Случайно срещнах един фрилан, който само чака да му се обадя, за да долети от Париж, където живее с жена си и трите си деца. С него бях в неделя. Казахте ли нещо? Не, нищо. Дали устните й не трепнаха? Дали не промълви сама на себе си, бедното момиче? Хайде, признайте си, че ви разочаровах, че всичко това е много по-грозно, отколкото очаквахте. Е, добре. Ще ви кажа абсолютно всичко. Бях се зарекла специално за това да не казвам на никого, дори и на свещеника, защото, само като си помисля, ме хваща срам и започва да ми става гадно. Понякога.
Ох, колко ми е трудно да го кажа. Не ме гледайте. Понякога правя така, че да има още един мъж, който да ни гледа. Нали разбирате какво искам да кажа? Той ни гледа и постепенно започва да се дразни. А на мен ми се ще да ми се възхищава, да подлудее, да смята, че аз единствена съм способна да. И тя отново заплака, но този път различно, без да хълца, без да крие лицето си, без да се притеснява, че ще покаже разкривеното си лице. И както говореше, от очите й потекоха сълзи, стигаха до крайчеца на устните й, после се стичаха надолу, потрепваха за миг на брадичката й, а тя продължаваше да говори, докато гласът й все повече заприличваше на този на майка й в моменти на криза. И как искате след всичко това да вярвам, че някога ще се почувствам чиста, че ще си имам аз мъж, който да ме приеме за истинска жена и от когото да имам деца? Дори не знам дали все още мога да имам. Неотдавна трябваше да ида на лекар, не доктор Бернар, лекар от друг град, който обаче отказа да ми помогне. Същата вечер се замъкнах до една отвратителна къща, където една старица ми направи. Знаете какво? И всичко това, без никой да знае. На следващата нощ никой вкъщи не трябваше да чуе. Можех да умра съвсем сама в стаята си, с притисната възглавница върху лицето си, защото се страхувах да не би да извикам. А и парите, които трябваше да намеря на всяка цена, за да платя на старицата. От тогава не съм съвсем в ред, не се чувствувам както трябва. Вече няколко месеца как ме боли, но все пак не се отказвам. Вие, която всичко разбирате, ще разберете ли и това? А мъжете нищо не забелязват. И се чувстват толкова горди и щастливи. Ако знаеха само какво мисля за тях и до каква степен ги мразя. Особено когато ги погледна съвсем отблизо, очи в очи, изражението на лицата им е особено. Нещастна съм, Лелю, наистина съм нещастна. Повярвайте ми. Моля ви да ми повярвате, дори и да съм ви излъгала за някои неща или да съм преиначила истината. Вярно е също, че бих дала всичко, за да бъда чиста, да стана отново чиста и да остана такава. На 17 години съм, Лелю. Миналия месец ги навърших. Аз съм едно чудовище. Аз съм. Ти си само жена, малката ми. Изведнъж мат се стресна, застана като вцепенена, сва си вежди и недоверчиво погледна Леля си. За миг се замисли, като се мъчеше да проумее казаното, преди да зададе поредния си въпрос, изглас, в който прозираше предизвикателство, попита. Какво искате да кажете с това? Нищо друго освен това, което казах. Брат ти е мъж. Баща ти и дядо ти бяха мъже, и нищо друго освен мъже. Майка ти е жена. Ти си жена, Алис също. О, Алис е способна да направи всичко, което и мине през главата, без изобщо да се засрами. Какво знаеш ти? Когато това и се случи за първи път, тя си хвана съпруг. Който умря. Но това не й пречи да е госпожа и да има положение. Какво знаеш ти? Все това повтаряте. Според мен повечето хора избягват да си създават проблеми, даже и да не са напълно щастливи, те се чувстват доволни от себе си. Пак ти повтарям, какво знаеш ти? Загубила всякакво търпение, тя се възпротиви. Нима искате да кажете, че и вие също се срамувате от себе си? Да, и аз. Защо? Има много причини, дълго е да ти разправям цял един живот, но някой ден, ако все още искаш, мога да ти разкажа. Днес ще чуеш само края, случилото се през последните дни, или така да се каже, вчера. В неделя сутринта една стара дебела жена с кръгло лице почука на вратата на тази къща и понеже беше Леля Жана, никой не се запита за какво идва тя. Да, вярно е. А Леля Жана дойде тук, потънала от срам, да потърси последното си убежище, защото бе паднала толкова ниско, бе тъй уморена и отвратена от себе си, че искаше да измоли само едно кътче, където да дочака своя край. Това бе последната й възможност, идваше отдалече, беше тъй изтощена, че се надяваше единствено да доживее края на пътуването си. В Поатие, докато чакаше следващия влак, твоята Леля Жана изпи два коняка, за да се окоръжи, или това бе по-скоро само повод, криеше се да не я видят околните. Както прави майка. А вечерта от среща, в хотела Ньодеор, тя трябваше на всяка цена да изпи още един коняк, после още един и ако в неделя сутринта не дойде по-рано, то е само защото бе махмурлия. Момичето подскочи от употребената вулгарна дума.
в Париж, където прекара само една нощ, Лейли Жана в крайна сметка влезе в един гаден бар, седна зад тезгяха сред мъжете и започна да пие от големи омазнени чаши. А преди това, в Истанбул. Лейлю. Трябва да изслушаш всичко това, то е важно и за теб, мат. В Истанбул Лейли Жана, изучила вече слугинския занаят. Като Дезире. Та в Истанбул Лейли Жана упражняваше долния, най-долния занаят, който и самите мъже презират и са го нарекли с най-грубата дума, занаят, за който в повечето страни по света пращат в затвор. Вие. Тя стоеше объркана, не можеше да повярва, гледаше дебелото лице на Жана, безформеното и тяло под завивката. Не. Не е това, което си мислиш. Аз само приемах клиентите, с усмивка на уста, разузнавах вкусовете им, и то с конкретни въпроси, разменяхме си многообещаващи усмивки, залог, че сме се спазарили, плясвах с ръце, както правят учителките, за да извиквам от салона цяла редица момичета-поношници, които те започваха да опипват като панаирджийска стока. Свела глава, Мадлен не знаеше какво да каже. И Лейли също мълча известно време, загледана в едно сиво гълъбче, кацнало на первазена на прозореца. Сега разбрали? Тя кимна с глава. Е, и какво разбра? Не зная. Май всичко. Можеш ли все още да ме гледаш? Мат вдигна очи. След известно колебание. Очите й бяха сериозни, развълнувани. Е, това е. Вече няма да можеш да подпреш чело на ръката ми и да се наплачеш както тази сутрин. Но мисля, че така е по-добре. Добре направихте, каза тя, като преглътна с усилие. Сега и се искаше да напусне тази стая, където бяха стояли доста време само двете, където бяха разкрили до край най-съкровените си тайни. Сега можеш да слезеш. Надявам се, че нотариусът не си е тръгнал. Кажи на майка си, че бих искала да я видя и че може да се качи заедно с него. Добре, Лейлю. Измий си очите и си сложи малко пудра, преди да тръгнеш. Бъди така любезна и ми подай одеколона. Мат го взе от скрина, който стоеше на същото място както преди 40 години, когато Жана бе на възрастта на племенницата си. Жана не се сдържа и го каза. Това беше моят скрин, когато бях момиче. А това, моята стая. Хайде, тръгвай. Благодаря. Беше и трудно да тръгне. Почти толкова трудно, колкото и преди малко да дойде. Застана с отпуснати ръце сред стаята, после направи няколко вдървени крачки към вратата. В миг се обърна и насъбрала изведнъж сили, прекрачи към леглото, наведе се и докосна с устни дебелата ръка, ухаеща на одеколон. Заради миризмата Жана за малко не й каза, виждаш ли, аз също искам да се почувствам чиста. Но щеше да прозвучи фалшиво. По-добре беше да не казва нищо. Чуха се само стъпките на младото момиче, което се отдалечаваше, отначало бавно, а после, някъде от средата на стълбището, внезапно заподскача надолу, както подобаваше на възрастта му. Тя дочу как той извика долу на майка си още преди да е стигнало до гостната. Мамо, Лейли Жана моли да. Не успя да долови края, защото вратата се затвори. На леглото в стаята остана само дебелата жена, цялата подута, с подпухнало ляво око, сякаш я бяха ударили, приличаше на улична пияница, към която родителите не даваха на децата си да се обръщат. Усещаше устните и гърлото си сухи. Също като във влака ръката и машинално посегна към меката, топла плът на гърдите й, някъде в областта на сърцето, сети се за малкото шкафче в приземието, където Луис криеше бутилките, и се запита дали Дезире щеше да се съгласи да. После се отпусна под завивките, забравяйки за нотариуса, забравяйки всичко, затвори очи от изтощение и по-скоро с устни, отколкото с глас, изговори думата. Чиста. Осма глава. Той се изкачваше бавно, стъпваше тежко, през 3-4 стъпала спираше, но лицето му не бе нито тревожно, нито страдащо като при болни от сърце, беше по-скоро човек, който при всякакви обстоятелства гледа да не се притеснява, от време на време спираше, за да огледа стената и стъпалата пред себе си. След него вървеше Луис, още по-дребна, на стъпало по-ниска от него, и при всяко негово спиране се сепваше, не знаеше как да се държи, опитваше да му заговори от благоприличие. Стъпалата са стръмни, промълви тя при първото спиране, като че ли искаше да се извини. Той не се обърна, нито и отвърна и сякаш гърбът му изразяваше цялото му презрение към подобни банални и излишни подхвърляния. Притеснена, тя повторно се помъчи да обясни нещо в своя защита.
Ако знаех, че снаха ми ще се разболее, щях да я настаня на първия етаж. Но тя сама избра стаята си. Отново никаква реакция. Продължиха да се изкачват нагоре. На колко ли години беше нотариусът? Отначало Жана го взе за сина на един, когато тя познаваше на времето и още от дете го смяташе за старец. Навярно наближаваше 90-те, а може би ги беше навършил. Все още беше строен, но розовото му лице контрастираше неестествено с белите, късо подстригани коси. Жана, нотариусът може ли да влезе? Разбира се. Той пристъпи с пълно безразличие, държеше се, сякаш е дошъл да огледа къща, обявена за продан, и с професионално любопитство поогледа Жана. Очевидно той нарочно се държеше така неучтиво и пестеше всяка дребна любезност, която хората обикновено разменят помежду си. Вместо да й каже добър ден или с общи и банални въпроси да я запита за здравето, той изрече една единствена дума, таейки в себе си навярно онова старческо злорадство пред по-млади хора, които се измъчват от някоя болест. Водянка ли е? Спомни си, че в сравнение с него на времето тя бе едно малко момиченце, което още тогава се впечатляваше от него, и сега му отговори почти по-детски. Не е страшно. Малко почивка, и ще се оправя. Така се казва обикновено. Вече ми се е случвало. Жана виждаше, че Луиз беше много притеснена, но не така вцепенена или истерична, както я беше виждала през последните дни. Сега тя изведнъж се бе озовала пред конкретни проблеми. Господин Бижоа не искаше да се качи. Но аз настоях да повтори пред теб онова, което ми обясни току-що. Седнете, господин Бижоа. Той не пожела да седне на малкото столче до леглото, което тя му предложи. Отмести го, взе си друг стол от дъното на стаята и преди да седне, го огледа, за да се увери, че е стабилен, или за да определи цената му. Прочетохте обявлението ми, нали? Започна направо той. И без да чака отговор, продължи. Поради ваши лични съображения, които са ми известни, вие предпочетохте да ви смятат за умряла. Пренебрегнахте всяко наследство, мислейки, че никога няма да се върнете обратно, но както виждате, в крайна сметка се завърнахте. Но не за наследството, побърза да възрази тя. И ако ви помолих да се качите. Тя държеше да обясни както на него, така и на Луис, че намерението й бе да се откаже окончателно от наследството, и то по законен ред, че това бе необходимо, но той я прекъсна. След като нещата стигнаха до тук, няма никакво значение какво възнамерявате или какво сте възнамерявали да правите. Като че ли никой друг не познаваше така добре като него семействата от този край, с техните тайни. Познаваше родителите и децата не само на семейство Мартино, знаеше отлично и най-малките подробности за града. За какво ли си отмъщаваше той с този леден тон, в който прозираше ако не задоволство, то поне някакво наслаждение от чуждите несполуки. Може би защото Жана бе легнала изпод пухналото си лице и подутото око изглеждаше съвсем окаяна. Луис се опита да смекчи положението. Нотариусът Бижоа донесе лоши новини. Зная. Разговарях надълго и широко с господин Салнаф. Нотариусът повдигна рамене презрително. Горкият Салнаф не знае абсолютно нищо. Тя попита смутено. Семейство Физоли имате предвид? Те нямат нищо общо. Господин Физол ми телефонира тази сутрин в кантората с молба да задвижа въпроса с наследството, на което му отговорих, че нещата са вече задвижени. Жана, всичко е много по-сериозно, отколкото си го представяш. Сега Луис се бе по-успокоила, владееше се много повече, отколкото преди. Изглеждаше сломена, но не се оставяше да я носи течението. Ще бъдем принудени да продаваме. Да продаваме къщата. Да, госпожо, намеси се старецът. Къщата, всичко, което има в нея, избита и търговското предприятие. А дълговете, които ще останат, пак ще бъдат големи, така че, ако Робер Мартино беше жив, щеше да се изправи пред големи неприятности. Няма нито да го защитавам, нито да го упреквам, понеже отдавна вече не очаквам нищо от хората. Но тъй като добре го познавах, още в събота, когато се разделихме, аз знаех какво ще направи. И смятате ли, че това е било най-лесното? За миг той надменно замълча. И в погледа му към дебелата жена, легнала срещу него, също имаше надменност. Поискашля се, бавно измъкна носна кърпа от джоба си и заяви, като че ли той единствено разбираше смисъла на думите. Познавах дядо му, познавах баща му,
Познавах братята му, познавах го и него. Познавам и децата му. Защо дойде при вас? За какво може да дойде човек при мен в събота вечер, след затварянето на кантората? Не знаеше дали той се бе държал с Луис по-човечно и по-разговорливо долу. Но във всеки случай разговорът им бе продължил много дълго. Навярно смяташе, че разговорът, който го принудиха да води повторно, е излишен, и затова сега си отмъщаваше. Зная, че брат ми имаше нужда от пари. В понеделник сутринта в касата нямаше нито един сантим. Но в понеделник господин Салнаф ми даде пари. Възкликна Луис, която изведнъж осъзна какво казва и засрамена погледна зълва си. В общи линии, каза нотариусът, финансови нужди се наричат онези, които горе-долу могат да бъдат задоволени. Но отвъд известна граница или цифра, отвъд съотношението между това, което липсва, и онова, което би могло да се осигури, това аз не зная вече как се нарича, а вие си служете с каквито искате думи. Счетоводителят си блъска главата над разни дребни сметки и се плаши като дете. Всъщност, той е едно дете, спомням си дядо му, когато продаваше по къщите зеленчуци. Върнахте се в неподходящ момент, госпожице Мартино, и навярно щеше да е по-добре да си стоите там, където сте били. Той натърти на обръщението госпожице, не я нарече госпожа Лоер, знаейки сигурно, че тя никога не се бе омъжвала. Тя се сети, че той бе нотариус и приятел на лелята на Франсуа Лоер. Изчаках да свърши погребението, за да изпълня своите задължения. Но не разбирам защо госпожа Мартино настоя да се кача и да ви повторя това, което вече съобщих на нея. Какво ви каза в събота Робер? Това, което се казва винаги в подобни случаи. Беше съсипан, но и от по-малко човек можеше да изглежда така. Не виждаше никакъв изход и логично погледнато, наистина нямаше такъв. Мъчеше се да изнамери някакъв изход и изглежда, се надяваше, че като съм негов нотариус и най-вече защото съм бил такъв и на баща му, ще направя нещо. От колко се нуждаеше? От няколко милиона. С ликвидирането на всичко налично, и то на най-висока цена, в най-изгодния случай ще успеем да покрием горе-долу половината от дълговете. Затова обясних преди малко на госпожа Физол, че въпросът с унаследяването според мен е напълно уреден. На наследниците не им остава друго, освен да се откажат от правата си. В противен случай ще се озоват пред смазващи дългове, които цял живот няма да могат да изплатят. Как е достигнал до това положение? Очаквах този въпрос. Снаха ви вече ми го зададе. Всеки път ми го задават. Хората живеят под един покрив, спят в едно легло, само някакви стени ги делят, виждат се по три пъти на ден на храна и един хубав ден са много учудени, че не знаят нищо един за друг. Забравяте, че напуснах града преди 37 години. Много добре си го спомням. Именно аз посъветвах баща ви да не ви търси, всъщност това беше в характера му. Бях също така убеден, че пускането на обявлението във вестника, което законът налагаше, ще е безпредметно. Знаехте ли къде съм? Той я погледна, без да отговори. Когато гледаше хората по този начин, погледът му сякаш идеше от друг свят, скован, леден, черно-бял, без никакъв оттенък. Докато примирено изчакваше неизбежните въпроси, той навиваше някакъв голям часовник, който бе извадил от джоба си. Няма ли да ми кажете нещо по-конкретно? Това като че ли го изненада? Защо? Каквото имах да казвам, го казах на жена му. Може би сте искали да изпестите някои тревоги. Предположението бе толкова безсмислено, че реакцията му я накара цялата да се изчерви и да се почувства унизена. Моля да ме извините. Сега съжалявам, че ви накарах да изкачите двата етажа. Преживяваме семейна драма и аз гледам с каквото мога да. Няма никаква семейна трагедия. Добре, отвърна рязко тя. Има хора, които преуспяват, и други, които губят. Едни се издигат, други се провалят. От срещното семейство, което скоро пое хотела Ньодеор, в момента се изкачва нагоре. Момчето беше сервитьор, а жена му е дъщеря на бедни италианци. След 10 години ще закупят 2-3 къщи в града или някои селски ферми. И ако не беше малко рано за тях, те щяха да бъдат купувачите на това жилище, с което навярно щяха да разширят хотела. Тази тема като че ли му допадна, вече нямаше нужда да го подтикват да говори. И вашият дядо беше човек, който непрекъснато се издигаше. В албума имаше две негови снимки.
На едната, облечен в ловен костюм с бронзови копчета, тънки мустаци, кожени жаргиери, с пушка в ръка и приклекнало куче в краката му, той приличаше на браконьер, готов да убие полицаите. Той бе съдържател на Аньо де Ор по времето, когато мостът все още бе дървен, когато двата бряга на реката не бяха още покрити с камък, когато имаше една единствена странноприемница за коларите. Не знаеше нито да чете, нито да пише. И тъй като по това време кланицата все още не беше построена, хората идваха да убиват воловете и телетата в неговия сайвант, а после миеха кожите в реката. На тази снимка, направена на тънък позлатен метален лист, той беше на около 40, но от втората гледаше старец с силно набръчкано лице, с бели бакенбарди и категорично изражение, който явно искаше да изтъкне достоинството си. По това време вече бе закупил земята, където се издигаше сегашната къща, и бе построил първите изби. Синът му, бащата на Жана, бе поел на свой ред търговията с вино, изоставяйки странноприемницата, от която други хора бяха направили сегашния хотел. Луи беше едър и силен мъж, експанзивен, пиеше здравата, но Жана никога не го бе виждала пиян. Жена му бе починала при раждането на Робер, най-малкото от момчетата, и останал вдовец, той търсеше утеха при слугините. И вашият баща също се издигаше, продължаваше нотариусът с безразличен тон. И навярно щеше да има и други преуспяващи от фамилия Мартино, ако двамата ви по-големи братя, Жерар и Емил, не бяха убити във войната през 1914 година. Той знаеше на пръсти историята на семейството и никак не се смущаваше да я разказва. Остана само Робер, който направи каквото можа, задържа се горе-долу, дори на моменти, при благоприятно стечение на обстоятелствата, смяташе, че и той ще понапредне. Мога да ви разкажа 50 подобни случая, и то за тукашни хора. Оставаше само една възможност. Но нищо не е сигурно. Може би Жулиен щеше да направи нещо. Той имаше амбиции. Щеше да стане най-малко адвокат в Поатие, а може би и в Париж, или пък съдия. Той сложи на езика си някакво хапче, разтвори носната си кърпа, шумно се изсекна, после я огледа с любопитство. Снаха ви искаше да чуе какво мисля за бъдещето на тези, които остават, и аз и го казах. Смятам, че като продадете къщата, и дума не може да става да продължавате да живеете тук. А Нари го късат вече два пъти на матура и няма повече право да се явява. И както няма занаят, нито пък някакви специални познания, а и сигурно ще се възпротиви, ако го накарат да започне работа като ратай в някоя ферма, той в крайна сметка ще се озове на канцеларска работа. Било в Поатие, било в някой друг голям град. Предполагам, че майка му ще го последва. Иначе не виждам от какво ще преживява тя. Мадлен ще припечелва нещо като продавачка в някой магазин, като маникюристка или на каквато и да е друга работа. А вие, щом до сега сте издържали, няма да ви е трудно. Остава другата. Едва в този момент на Жана и мина мисълта, че навярно имаше някоя по-особена причина, заради която старецът се държеше така грубо, че проявяваше жестокост не само от някакъв си извратен садизъм. Каква друга? Тя погледна към Луис, която, разбирайки за какво става дума, извърна глава. Майката на другото дете, каза той, изпитвайки задоволство от предизвикания ефект. От известно време насам вашият брат имаше и второ семейство, което живееше в едно предградие на Поатие, в малка къща, която той не бе закупил, а, уви, само наел за тази, която живее там. Коя е тя? Не я познавате. Не е от нашия край. Някакво момиче от семейство на бедни родители, което продаваше ръкавици в един магазин в града. Млада ли е? На 22 години. Жана се обърна към снаха си и я запита. Робер често ли ходеше при нея? Всеки път, когато казваше, че отива на обиколка. Ти знаеш ли за това? Един ден намерих в джоба на пардесюто му бебешка дрънкалка и си помислих, че е за Боб и той навярно е забравил да я даде. Но по-късно открих в портфейла му рецепта от детски лекар в Поатие, когато ние не познаваме. Говори ли тогава с него? Да, призна Луис, поглеждайки към нотариуса, като по този начин молеше зълва си да не настоява повече в негово присъствие. Това е стара история. На колко години е детето, господин Бижо? На две, госпожице. Казва се Люсиен, като майка си. Но не си мислете, че те са виновни за неразумните постъпки на Робер.
И ако една от къщите му струваше скъпо и му създаваше грижи, това не означава, че беше така и с другата, където имаше само 3 стаи, където се живее съвсем скромно. Когато той срещна това момиче, неприятностите му всъщност бяха вече започнали. По всяка вероятност, заради несигурността и тревогите си, брат ви е потърсил при нея малко спокойствие. Мисля, че ви разбирам. Той махна с ръка, което означаваше, че според него няма абсолютно никакво значение дали тази дебела, бледа пришълка е разбрала, или не какво бе станало в душата на брати. Преди малко снаха ви ме попита как е възможно съпругът ти да остави семейството си в такова тежко положение. Предполагам, че и вие ще ми зададете същия въпрос. Не, няма. Бих ви отговорил, питайки ви на свой ред кой някога е правил за него каквото и да било, за да облегчи бремето му и да направи задълженията му по-леки. Разбирам. Тази жена нищо не иска. Продължава ли да работи? Брат ви не й разрешаваше, до някъде заради бебето, до някъде, защото в повечето случаи ходеше там ненадейно. В събота той ми говори най-вече за нея. Луис не се подразни, гледаше втренчено крака на леглото, подпряла брадичката си с ръка. Аз също не можах да направя нищо нито за нея, нито за детето, нито за когото и да било. От вторник, след като ходих при нея. В понеделник ли бяхте при нея? Тя се чудеше, че открива в него един друг човек. Кой би се наел да й съобщи тази вест? Брат ми помоли ли ви за това? Помоли ме, в случай, че нещо се случи с него, да отида и да представя така нещата, че да не го запомнят с лошо. Казвах ви, че от вторник сутринта тя започна да си търси работа. Вторник вечерта тя ми съобщи по телефона, че си е намерила. А ако започна да обяснявам как е загубил състоянието си и много повече от самото състояние, ще бъде дълго и безсмислено да повтарям всички технически подробности, които предадох вече на съпругата му. Причината е, че вместо да купува вино и да го продава на клиентите си, в което се състоеше работата му, той спекулираше, като смяташе, че това е единственият начин да оправи компрометираното положение, в което бе изпаднал заради разни данъчни неприятности. Той купуваше чрез по-късно изплащане, не знам дали разбирате какво значи това, само по документи, всеки път все по-големи количества, а напоследък и цели партиди. Това е същността на въпроса, която оня салнав поради наивност така и не можа да проумее, понеже тези сделки се сключваха чрез един търговски посредник в Поатия и не фигурираха в неговата документация. Миналия месец камарата гласува нов закон за вината и цените рязко спаднаха. За Роберт това бе неочакван удар, който рано или късно щеше да дойде, но едва след месеци или години. Конфискуването и предявяването на съдебния иск ще станат утре, още в събота той знаеше за това. Както виждате, нямаше много варианти за разрешение на въпроса. Според мен бяха само 2. Ако щете, 3, но той изобщо не се замисли върху третия. Какъв беше третият вариант? Да приеме съдбата си. Да се справи с нещата и по всяка вероятност да влезе в затвора. А другите 2? Той избра единия от тях. Остава този, който е отхвърлил. До обаждането на младия Бернар, в неделя малко преди обед. Значи, докторът ви се е обаждал? Бях го предупредил. За това, което ще се случи ли? За това, което би могло да се случи. Бернар отдавна е в течение на нещата. Той му беше лекар и малко преди раждането на детето брат ви отиде да се изследва при него, за да се успокои, че няма никакво наследствено заболяване. Брат ви се притесняваше от напредналата си възраст. Значи доктор Бернар е знаел. Повтори тя като замаяна. Сигурно в неделя сутринта той съвсем умишлено е бил останал вкъщи, за да изчака. Той продължи от това място, до което бяха стигнали, преди да споменат за доктора. А последният вариант. Мислех, че може би ще замине в чужбина с жената и детето и ще започне от начало. Все пак имаше възможност за оцеляване. Изведнъж и се стори, че разбира. Но в съзнанието и нещата още не се бяха изяснили. Тя си представяше всичко нагледно, но нямаше достатъчно време да подреди в съзнанието си отделните образи и да изгради от тях една единствена, свързана представа. На времето от среща, на мястото на хотела Ньодеор, имаше кръчма за пътуващите търговци, а близо до рекичката, дървен навес, където 2 пъти седмично колеха животни. По-късно от другата страна на моста, на фона на синьото небе, се появи къщата, която тя добре познаваше,
построена от същите тези Мартино. Но след Луи в къщата, която Робер още от детинството си считаше за затвор, вече нямаше какво да се оправя и като че ли нищо не можеше да се промени в нея. До някъде тя бе напуснала дома заради това, а Робер бе останал. Стаите бяха същите като едно време и дори след като прехвърли 40-те, Робер си бе останал дете, което трепереше пред баща си. А Луис бе снахата, която търпяха, но непрестанно следяха, малката Тайфер, дъщеря на ексцентричния лекар, който се интересуваше от всичко друго, но не и от болните си. Ненадейно дойде войната, след това смъртта на бащата, парите, които като по чудо се трупаха в касата, с надеждата благодарение на тях да се махне всичко и да се построи наново, най-после да се направи нещо. Бедният Робер. Каза тя. Да, отвърна нотариусът като ехо. Не му достигна смелост. Не стана ясно какво точно имаше предвид, дали намекваше за смелостта да замине, да се опомни, да се освободи от всичко, което се бе вкопчило и натрупало в него, грижа след грижа, ненавист след ненавист, и което с времето бе образувало толкова тежък товар, че той вече бе изчерпал всичките си сили, за да го носи. Господин Бижоа погледна към Луис, докато говореше, и Жана си спомни сцената, която снаха и бе разиграла в неделя, една от многото добре познати сцени, после позвъняването на Анри, което често се бе случвало, от малкото нормандско селце, сянката на Мадлен с мокри шорти, която засрамена изчезна в коридора, и най-сетне Алис, която се развика по-силно и от бебето, готова да му счупи главата в стената. Предполагам, каза Жана, че снаха ми не може да разчита на никакви пари, така ли? На абсолютно никакви. Има право да отнесе само лични вещи, по едно легло на човек, а в крайен случай, и маса с няколко стола. Кога? Решението за конфискуване ще бъде обявено утре сутринта, а съдебният пристав ще дойде на другия ден, за да запечата къщата. Аз ще бъда тук. Анри автоматически става пълнолетен след смъртта на баща си, но на Мат, която няма още 18 години, ще трябва да й се определи настойник. Госпожа Мартино ще ви даде по-подробни сведения, тъй като смятам, че обсъдихме всички важни проблеми. Надигна се, тръгна към леглото й, а Жана вдигна глава и долови в очите му някакъв блясък, навярно ирония. Пожелавам ви да се оправите. Ще ви изпратя, предложи Луис. Щом искате, въпреки че познавам къщата много преди вас. След това веднага се качвам, Жана. Благодаря. Дезире се появи пред нея с чиния зелен боб. Е, ще се местите ли? Кой ти го каза? Чух част от техния разговор и не се надявам да ми заплатят. Моля те да ме извиниш. Не знаех. Това няма значение. Не казвам, че си виновна. Само, че ще трябва да си търся нова служба. Собствениците на Аньо Деор няма да ме вземат обратно, особено сега, в края на сезона, а положението е също го и в другите хотели. Никога не съм обичала да работя в частни къщи. Тя наостри слух към вратата. Снаха ти се качва. Оставям те. Какво ще правиш в тази бъркотия? Надявам се, че поне имаш малко заделени пари. Шете. След малко се връщам. Не можа да се сдържи да не подхвърли през смях, но все пак с чувството, че си отмъщава. А ти толкова държеше да чистим къщата до късно през нощта като пред сватба. И ме съветваше сутринта да действам предпазливо. На стълбите се размина с Луис, тя влезе, седна на стола, където седеше нотариусът, и мълчаливо загледа зълва си, която ядеше. Беше преминала стадия, когато човек се притеснява и вълнува. Пред нея вече, така да се каже, нямаше въпроси. В крайна сметка всичко бе станало просто. Виждаха се само ясните линии, които нотариусът Бижоа бе очертал с ликуваща жестокост. Децата знаят ли? Още не. Анри току-що се върна от приемната. Говори ми загрижено за някаква си поръчка, която не бил съгласен да достави, попитаме дали ще ядем, тъй като господин Салнав щял да го чака в 2 часа. Амат. Играе с малкия. Не зная какво си и направила, но изглежда много радостна. Тя настоя да дадат биберона на Боб. Какво ти каза докторът? Нали е ужасно, че съм прикована за това легло? Всъщност, тъй като нямам дял от наследството, няма да имам право и на легло. Как ти дава сърцето да се шегуваш? Извинявай. Не исках да кажа това. Но разбираш ли, толкова се бях притеснила? За нас ли? За вас, за себе си, за много неща.
Кой знае защо, едва пристигнала тук, си навихна пръста, че ще изиграя своята роля. Ти я изигра. Дали Луиз бе забелязала с каква безкрайна загриженост от неделя насам жена бе успяла да запази в къщата едно относително спокойствие, всичките й усилия, за да може днес сутринта всеки да се почувства отново като у дома си? Започнах да я играя, но я взех много при сърце. Не знам каква бе причината, но се ръководех от представите си за дом. Струваше ми се, че докато стените са по местата си, докато всичко е наредено, всяко нещо е на мястото си, нещастието ще бъде предотвратено. Това е глупаво и навярно до никъде нямаше да стигна. Сякаш бях забравила, че именно заради същата тази къща едно време заминах. Робер, мислиш ли, че и той? Какво ти каза той? Кога? Когато му спомена за рецептата и бебето. Отначало ме излъга, твърдеше, че било случайно, история без значение, в която се бил заплел, дори не бил сигурен дали той е бащата, но бил принуден да изпълни дълга си. А ти повярва ли му? Да. Не можех да си представя, че може да съществува друго обяснение. И едва когато го помолих да не стъпва повече в Поатие, а да изпраща месечно парите на това момиче по пощата, и когато усети, че го наблюдавам, той избухна. Призна ли ти, че я обича? Да. И само това да беше. След толкова години това бе една ужасна изповед, порой от омраза, натрупвана дълго време, бликна от устата му. Крещеше ми, че никога не ме е обичал, че се бил женил за мен само защото баща му искал жена за домакинството, добави, че ме бил избрал в знак на протест, тъй като аз съм била точно от този тип жени, които баща му не можел да понася. Не каза ли нещо за децата? Каза, но вече не го слушах, беше невъзможно, щях да полудея, имах чувството, че винаги ме е мразил и че от край време ме е изкарвал виновна за всичко, което не е вървяло в къщата. Преди колко време беше тази сцена? Първата, преди 3 месеца. Последваха и други. Но всичко си продължи по-старому, нали? А ти какво си мислиш, че можех да направя? Е, да, разбира се, промълви жена, хвърляйки изпитателен поглед на снаха си. Получих само обещанието му никога да не ни напуска. И той обеща ли? Закле се. Защо? Заради децата. А другото? Кое другото? Другото дете. Аз не съм виновна, че е направил дете на това момиче. Изведнъж започна да ме гледаш, както брат ти ме гледаше напоследък. Преди малко нотариусът се показа твърде нелюбезен и изглеждаше доволен, когато ми съобщаваше лошите новини. В края на краищата бях ли негова жена, или не? Естествено, в известен смисъл. Нали аз съм майката на децата му? Жена въздъхна. Разбира се. Разбира се, Луис. Хайде да не се разправяме. Не разбирам защо говорим за всичко това. Признай си, че ми се сърдиш. За какво? За всичко, за това, което знаеш, за моя характер, за начина, по който Анари и Мат се държат с мен. Имам чувството, че ме обвиняваш. Какво ще правиш сега? Мога ли да направя нещо друго, освен това, което каза нотариусът? Ти какво предлагаш? Ние дори нямаме с какво да си платим билетите за влака, за да заминем. Навярно имам право да продам бижута, но нямам такива. В най-лошия случай моята братовчетка ще ми заеме няколко хиляди франка, след като ми изчете дълго конско и ме накара да подпиша разни хартийки. Ти я познаваш. Вчера беше на погребението. Колкото е богата, толкова е изтисната. Кога смяташ да говориш с Анаримат? Не зная. Точно това исках да те помоля да направиш ти. Изглежда, те имат повече доверие в теб, отколкото в мен. Тази сутрин Анари, навярно заради това, което си му говорила, беше почти любезен с мен, а Мат просто се промени, след като слезе от стаята ти. Не зная какво да правя с Дезире. Не се притеснявай. Тя си тръгва тази вечер или утре. Не се надява да й платите. А ти какво ще правиш? Нали чу присъдата на господин Бижо? Да продължавам, тъй като вече съм свикнала. Какво да продължаваш? Защо не останеш с нас? Всъщност тя искаше да стигна точно до този въпрос и напразно се преструваше, че очаква отговора на жена най-спокойно. Не те ли е страх, че ще трябва да храниш още едно гърло с парите, които децата ти ще печелят? Аз също смятам да работя. Какво? Не зная. Гувернантка, касиерка, все едно. А ти ще гледаш къщата. А подутите ми крака. Нали сама каза,
че всичко ще мине след няколко дни. Ами ако пак започне? Ще те гледаме. Ще си помисля, Луис, обещавам ти. Дори вече мислих за това. Не можеш да си представиш колко мисли ми минаха през главата от тази сутрин. Изведнъж заговори като мат. Какво искаш да кажеш? Като мат, когато слезе долу. Като че ли се бе отърсила от грижите си изведнъж и бе олекнало. Разговаря с мен много малко, но се държеше така, като че ли за нея вече нищо няма значение. Ти също, сякаш не вземаш нещата на сериозно. Ето че дори се шегуваш. Не се шегувам, Луис. Само че, както и за теб, броят на пътищата, които мога да избера, значително намалява. Скоро, разбира се, ще остане само един, който ще трябва да приемем въпреки волята си. В този момент лицето й помръкна, защото въпросът за избора й напомни за трите изхода на нотариуса и за този, който бе избрал брати, и най-вече за другия, който той бе отхвърлил. Иди да хапнеш. Децата сигурно те чакат. Изпрати ми ги след това. Двамата едновременно ли? Замисли се за миг. Защо не? В положението, в което сме. Вече нямаше смисъл да стъпва на пръсти. Девета глава. Доктор Бернар пристигна в 8:30, изглежда, бе минал през двора и кухнята, тъй като не се чу никакво щракване на резето. В къщата цареше някаква треска, която напомняше подготовка за пътуване. Всички прозорци бяха отворени, сякаш това бе някакъв символ, тряскаха се врати, от течението купища листове летяха из въздуха. По стаите и по стълбищата се влачеха малки и големи куфари, без да се държи сметка за килимите, а гласовете ехтяха така, сякаш къщата бе вече празна. По пенюари чехли Луис също участваше в тази суетня, подобна на някакво безумно опиянение. Още малко, и щяха да започнат да чупят всичко от радост. Всичко бе започнало вчера след обед, веднага след разговора на Жана с племенника и племенницата й. Дори и в разговора им имаше някаква радостна нотка или поне чувство на облегчение. Както винаги Луис напразно се бе страхувала предварително. Жана добре знаеше, че новината за промяна, каквато и да е, щеше да бъде добре дошла, едва ли не някакъв изход. Къщата ще се продава, започна тя, наблюдавайки тяхната реакция. И къде ще живеем? Веднага след това мат попита. А вие ще дойде ли с нас? Не че имаше особено желание. Навярно нейното идване с тях до някъде я плашеше, защото щеше да има постоянен свидетел, особено сега, когато й бе разказала толкова неща. Все още не зная. Кога тръгваме? По всяка вероятност, утре. Зависи, ако майка ви успее в това, което е предприела. Луис, цялата в черно, току-що бе излязла, за да посети своята стара братовчетка, която живееше недалеч извън града. И няма ли да се връщаме повече тук? В Париж ли отиваме? В Париж или в Поатие? Тази сутрин нотариусът донесе лоши новини. Вие сте разорени. Така ли? За тях тази дума все още не означаваше нищо определено. Всичко освен личните ви вещи ще трябва да се продаде. И колата ли? Да. Как ще пътуваме? С влак. Докато им обясняваше за ипотекирането, те слушаха с известен интерес, но когато спомена, че вече нямат никакви пари, Анри заяви. Ще работя. Майка ти разчита на теб. А и на тебе, мат. Ще потърси репортерско място. Можем ли да започнем да стягаме багажите? Това ги вълнуваше. Да скъсат с миналото. Да заминат. Без никакви угризения на съвестта биха изпотрошили къщата от нетърпение да започнат колкото се може по-бързо нов живот и да заличат следите от стария. Мат, ще ми помогнеш ли да свалим куфарите? Щом искате, сваляйте ги, но оставете и за майка ви нещо. Когато Луис се върна, ги завари да стягат багажа и те весело подхвърлиха, като че ли тя не знаеше. Заминаваме. Анри настоя. Хайде да отидем в Париж, мамо. Искам да стана репортер, а само в Париж ще имам възможност да постъпя в някой вестник. Отиваме в Поатие. Защо? Защото в Поатие ще имаме жилище. Луис се качи горе, за да уведоми Жана. Изглеждаше така, сякаш нямаше вече нищо общо с къщата и се чувстваше като външен човек. Всъщност имам късмет, че моята братовчетка Март вътрешно се радва на това, което се случи. Никога не е обичала семейство Мартино. Това е стара връжда между нея и тях и сега в известен смисъл тя се чувства победител. Предупреждавах баща ти. Рече ми тя. Знаех,
че така ще свърши. Благодарение на това получих повече, отколкото се надявах. Особено като и казах за другото семейство на Робер. Каза и за това. Жана разбираше, че тя го бе направила умишлено, с определена цел, за да достави по-голямо удоволствие на старата жена и да я предразположи. Предложи ми свободно жилище в една от нейните къщи в Поатие. Собственица е на почти цяла улица. Намира се в работнически квартал, близо до железопътната линия, но все пак е по-добре от възможността да се озовем на улицата. Ще трябва ли да плащаш найем? Естествено, но едва когато имам възможност. Даде ли ти пари? Малко. Не каза колко е взела, предпочете да не уточнява, което означаваше, че е взела повече от няколкото хиляди франка, на които разчиташе сутринта. Сега това бяха нейни пари и тя си ги пазеше. Децата като че ли приемат нещата на шега. Мислят си, че ще е увеселение, нещо като пикник. А Нари съжалява само за колата. Взе ли някакво решение? Най-напред трябва да говоря с доктор Бернар. Кога ще дойде? Утре сутринта. Казах на братовчетка си, че тръгваме утре пред обед, за да не сме тук, когато дойдат да запечатат къщата и преди още новината да плъзне из града. Отивам да стягам багажа си. Имаш ли нужда от нещо? Приготвяха се докъсно и отвън сигурно изглеждаше доста странно, че всички прозорци светят. Дезире бе започнала да следи обявите във вестниците и бе излязла за час да провери на едно място, където търсеха готвачка. В други ден започвам на новото място. Мисля, че няма да е много тежко, въпреки че собственичката е почти глуха. Тръгваш ли с тях? Не зная, Дезире. В момента всичко се преобръща. След два дни, когато ще трябва да се чисти къщата, да се готви, да се пере, ще започнат да се гледат накриво и да се карат. Не виждам Алис и бебето й. Господин Физол дойде да ги вземе. Алис се обади на баща си. Навярно бе взел такси или бе дошъл с колата на негов приятел, понеже чух шум от автомобил. Не се качи, не говори с никого, изчака вън в преддверието, докато дъщеря му свали багажа си. Не вярвам да се е сбогувала с някого. Чудесно разрешение. Какво искаш да ти донеса за ядене? След като изми чиниите, преди да си легне, Дезире се качи обратно и седна до леглото на Жана. Болят ли те краката? Когато лежа на топло, не. Само дето ги чувствам тежки като гюлета. Ако нямаш спестявания или пенсия, естествено няма да имаш друг избор и ще трябва да останеш с тях. Но те съжалявам, ще си по-зле и от слугиня. Веднага, щом се изправиш на краката си, ще ти стоварят цялата домакинска работа и ако случайно пак се разболееш, никой няма да те погледне. Да не говорим, че, доколкото успях да ги опозная, в скоро време ще започнат да ти броят изалците. Всъщност, винаги е така. Свекърва ми криеше пари из цялата къща и добре правеше, че искаше да е независима, понеже не знам какво щеше да стане с нея, ако нямаше заделени пари, тъй като, преди да умре, мъжът й бе пропилял всичко. Сега тя се чувстваше равна с Жана и се възползваше от това. Дори си бяха сменили ролите, тъй като нейното бъдеще бе горе-долу осигурено. Ходи ли в хотела да си платиш сметката? Още не и да си призная, щях да забравя. В края на краищата на твое място аз бих се опитала да ида в някой дом. Има такива, където човек се чувства доста добре. Тя не пожела да каже старчески приют. Така поне няма да си зависима от никого. Не виждам как ще работиш за другите. Ще си помисля, Дезире. Сигурно си имала доста странен живот и кой знае какво ти е минало през главата. Така е. Вярно ли е, че Лоер никога не се е оженил за теб? Кой ти каза това? Чух, че децата говорят и бях ужасно изненадана. Те сигурно са го научили от майка си. А пък тя от нотариуса бижоа. Добави Жана. Новините се разнасят бързо. Вярно е. И защо? Не те ли обичаше? Мислех, че сте живели заедно до смъртта му. Живяхме заедно. Само, че той вече беше женен. Бе оставил жена си, така ли? Защо? Твърдеше, че бракът му е бил грешка. Не отдаваше голямо значение на брака. Аз също. Аз не се махнах от тук, за да се омъжа. Но си знаела на тръгване, че ще живееш с него. И да не беше така, пак щях да замина. Какво щеше да направиш? Все едно. Исках да бъда свободна жена. Бях горда. И все още си такава, нали? Така ли мислиш? Възможно е.
Или съм горда, или прекалено смирена. Навярно е едно и също. Срещнах Лоер по време на ваканцията у леля му. Не беше ли доста по-възрастен от теб? Не много. С 10 години. Пишеше по вестниците, интересуваше се от много неща. Наистина беше много интелигентен и образован. Защо заминахте за Южна Америка? Решихме го изведнъж. Една вечер в някакъв бар някой му предложи да замине за там и да оглави вестник, който група търговци и износители ще ли да основат. Той се съгласи. Една седмица по-късно заминахме с толкова пари, колкото да платим пътя си, но очаквахме да получим още в Буенос Айре. Интересно ли ти е? Представях си живота ти по друг начин. Имаше и успехи, и провали. Вестникът така и не се появи, през цялото време живеехме в един гаден хотел и се питахме дали консулът няма да ни върне обратно в Франция. След това Лоер наистина основа вестник, някакъв политически вестник, а после дойде историята с 15-те хиляди пушки. Интересна история, но е дълга, ако се разказва с подробности. По това време в страните в Южна Америка, във всяка една държава, различните партии непрестанно издирваха оръжие, за да започнат война или да направят държавен преврат. Това бе незаконна търговия и трудното бе да се получи стоката, а после да се достави на купувачите. Някакъв мъж в един бар, казвам така, понеже повечето време прекарвахме по хотели и барове, разказа на Лоер, че разполага с 15 000 пушки, складирани на един кораб, на не знам кое си пристанище, и му обеща комисиона, ако успее да ги продаде. Въпросът беше да ги прекараме от едното до другото пристанище въпреки забраните. И така, ние започнахме да продаваме пушките. Казвам ние, защото и аз помагах в сделката. Защо се смееш? Беше почти като в оперета. Отстрани погледнато, е смешно. Смешно и жалко. Тия пушки, които те и никога не видях, които навярно изобщо не са съществували, ние ги продавахме не знам колко пъти, на различни хора. Живеехме върху пушки, както понякога тъжно си казвахме. Корабът, където се намираха или по-скоро където трябваше да се намират, пътуваше под гръцко знаме и дълго време обикаля брега, от Панама до огнена земя, но така и не успя да стовари стоката си. Ние си вземахме комисионата, но в последния момент все изникваше някаква пречка, циклон, революция, разследване на полицията, която искаше да наложи контрол. Лоер нарочно ли живееше така? Може и така да беше. Бляскави приеми у генерали и министри, след което изведнъж ни се налагаше мълниеносно да изчезнем. В крайна сметка се наложи да напуснем континента, тъй като щяха или да ни натикат в затвора, или да ни разстрелят за оказване на помощ на бунтовници. Заминахме за Хавана и Лоер успя, понеже го биваше за това, да се вмъкне под кожата на министъра на Франция, който през цялото време го покровителстваше. Запред хората аз бях госпожа Лоер. Този път заговориха за основаване не на вестник, а на списание за френска пропаганда в страните на Латинска Америка. И сигурно заминахте. Да, за Кайро, без дори да си вземем багажа, защото не си бяхме платили хотела за не знам колко седмици. Не се ли чувстваше нещастна? Сама бях избрала пътя си. Обичаше ли го още? Жана я погледна и без да й отговори на въпроса, каза. Толкова добре го познавах. Познавах всичките му слабости, подлостта му, а тя, ей Богу, не му липсваше. Казваше ли му ги? Да. Карахте ли се? Почти всяка нощ. А след това ме биеше. И ти му се оставяше. Понякога му казвах нарочно истината в очите, за да ме набие. Виж, това вече не мога да го разбера. Няма значение. Важното е, че бях заминала. И то, не забравяй, по собствено желание. И започнахме да затъваме. Понякога човек изпитва удоволствие да се сгромоляса нарочно, колкото се може по-ниско. Също като мен, когато, без да се налага, ей така, по собствено желание, станах сервитьорка. И така може да се каже. Не го обичаше, но вървеше подире му и му се подчиняваше като куче. Точно така. И двамата пиехме, и то най-вече към края на живота му. През по-голямата част от нощите пиехме, а след това се карахме. За 3 седмици почина от плеврит, в болница. Без да ти остави нищо. Тогава ли отиде при белгийците? Горе-долу. Но не веднага. Тя се изчерви, но не каза нищо повече. Беше опитала да живее и по друг начин, но сега предпочиташе да не говори, нито да мисли за това. Това е всичко, Дезире.
Сега върви да си легнеш. Дължа ти тези обяснения. Ти ми направи услуга, пък и прояви доста интерес към мен. Сега можеш да кажеш, че сама съм си го търсила, но и това е някакво утешение. Дезире, която подсмърчаше от няколко минути насам, застана на прага на вратата и преди да си тръгне, въздъхна. Всъщност, ти наистина си от това семейство. Звезда, звезда, звезда. Влезте, докторе. Бъдете така любезен да затворите вратата, защото искам да ви задам няколко въпроса, които другите няма защо да чуват. Сигурно отдавна не сте виждали толкова хора из къщата. Тръгвате ли с тях? Попита той, като отдръпна завивката й. Най-напред искам да разбера какво мислите за краката ми. Подутината леко спадна от вчера. Започват да посиняват. Преди малко успях сама да се довлека до туалетната. Той опипа с пръсти подутината, около която се образуваха бели кръгове, и загрижено загледа как бавно изчезват. Бих искал да прегледам по-сериозно сърцето ви. В продължение на 10 минути той старателно се зае да я преслушва, преместваше слушалките ту върху голата и груд, ту върху гърба й, караше я да диша по-дълбоко, още по-дълбоко, по-бавно, да задържи дишането си, после отново да диша. Е, докторе, права сте. Не е зле. Според мен не е необходимо да се прави електрокардиограма. Защо тогава изглеждате обезпокоен? Попитах за намеренията ви. От това, което научих долу, снаха ви и децата тръгват след малко за Поатие. Точно така. Аз няма да мога да пътувам, така ли? Наистина е невъзможно да предприемете това пътуване, като се има предвид какво ще е то. А тъй като и тук не може да останете, ще уредя да ви пренесат след малко в болница. Той я погледна с мисълта, че тя ще трепне при думата болница, ще промени поведението си, ще започне да се оплаква или да протестира. Но тя продължеше да му се усмихва. Седнете за малко, докторе. Предстоят ми още много посещения. Мога да ви отделя само няколко минути. Всъщност, от неделя насам вие самият искате да ми зададете някои въпроси. Не го направихте, защото ви достраша да не би да ме обидите или огорчите. Навярно и защото не желаете да изглежда, че се интересувате от личния живот на болните си. Ще ви улесня, като ви задам един конкретен въпрос. Като имате предвид, че веднага щом стана на крак, ще се заловя за работа, както правех това през последните дни, колко време ми давате до следващото повторение на болестта? Най-много няколко седмици. А после? С годините ще става по-лошо. Колко години ще трябва да минат, докато напълно се парализирам? Зависи от грижите, които полагате. Ако тръгнете с тях, най-много след 4-5. Но от друга страна. Кажете. Ако не отидете с тях, питам се какво ще стане с брата и сестрата. Вие какво бихте направили на мое място? Позволете ми да не ви отговоря. Всъщност, аз съм в същото положение, в което е бил брат ми, докторе. И аз, както каза тази сутрин нотариусът Бижоа, говорейки за Робер, имам два изхода или по-точно три. Старческият дом, където ще живея спокойно и където ще се грижат за краката ми. И семейството, където ще бъда прислужница и където всеки път, щом се разболея, ще ставам непоносимо бреме. Точно така. Няма да говоря за третия изход. Добре. Според мен нотариусът се сърди на Робер за избора му. Той се надяваше на друго. Зная, да замине. А вие? Господин Бижо, аз нямаме еднакво виждане по въпроса. Смятате ли, че Робер е бил прав? Аз съм католик. Това означава, че е трябвало да отиде в затвора. Аз, в старчески дом, така ли? Като лекар бих ви посъветвал това. А като човек и католик бихте предпочели да посветя останалата част от живота си, за да поддържам известен ред в семейството. Можете да го направите. Да, мога с известна находчивост и грижи да им попреча да се ядат един други го или да се самоизядат. Мога да накарам Луис за известно време да не пие и най-вече да не прави от кризите си палячовски сцени, които дразнят всички наоколо. Кой знае? Бих могла дори с годините да убедя Анри да се примири, че не може да стане нищо повече от дребен чиновник, да приеме посредствеността си, да се гордее с работата си. Нали точно в тази роля ме виждате? Кой знае, бих могла да склоня Мат да се омъжи за някого, без да започне веднага да изтъква недостатъците му.
Малко по-малко Луис ще ме намрази, но все пак ще ме задържи, за да не мие сама чиниите, за да не й крещят, от страх да не би да остане някой ден съвсем сама. Няма да мине много време и децата ще започнат да се дразнят от това, което са ми доверили, което ще ми доверят по-късно в момент, когато няма да могат да издържат или най-малкото когато пожелаят да се покажат интересни. Ще бъда леля жена, която ще става сутрин първа, ще си ляга последна, на която всичко ще може да се казва, да се пита и която винаги трябва да бъде безстрастна, а по-късно, ако Анри или мат имат деца. Съжалявам, но ще трябва да си тръгна, каза той, като се изправи. Бих се обзаложила, че и в събота нотариусът би жила по същия начин е сложил край на изповедта на моя брат. Не се страхувайте. Това не е закана. Професията ми е да лекувам болни. Зная. Но поглеждате през очилата любопитно и малко срамежливо и установявате, че те всички са мъже и жени. Ще ви изпратя линейка пред обед. Ще продължим този разговор в болницата. Забравяте, че съм много бедна и че ще бъда в общото помещение. Ръката му беше на дръжката на вратата, но все още не си тръгваше. Във всеки случай. Започна той. Но се спря. Не, не искам да ви убеждавам. Ще ви видя в болницата. Звезда, звезда, звезда. За мен няма нищо по-добро от това да остана и да се грижа за теб, Жана. Но знаеш не по-зле от мен какви са обстоятелствата. Обещай ми само, че ще дойдеш при нас. Оставих адреса в чантата ти. Няма телефон. Достатъчно е само да изпратиш телеграма и Енари ще дойде да те посрещне на гарата, която се намира на две крачки. Мат целуна Леля си по бузата и пошушна на ухото. Обичам ви. Искам да дойдете. До скоро виждане, Лелю. Каза Енари, гледайки през прозореца камиона, който отнасяше куфарите им. Външната врата едва хлопна, когато Дезире се появи и с облегчение подхвърли. Ето че къщата се опразни. Всичко, което е имало вътре, всички тези мебели, дреболи, прибори, стрували толкова скъпо и създали толкова грижи на един човек, всичко това, така да се каже, не принадлежи вече на никого. Утре ще започнат да идват, да отварят шкафове, чекмеджета. И при нас беше така, добре ми е известно, понеже останах до края и присъствах на продажбата. Идват и хора и така, за удоволствие, знаейки добре, че няма да купуват. Какво казва господин Салнав? Той прилича на куче, останало без стопанин. Бог знае защо, продължава да виси над тефтерите си, притеснява се, като че ли иска да представи своето домашно съвсем чисто, без никакви драсканици. А ти? Реши ли се? Все още не. Повярвай ми, по-добре е в дом. И най-лошият ще е по-добър от всичко останало. Не слушай доктора. Откъде знаеш какво мисли доктор Бернар? Той е изписано на лицето му, а аз познавам този тип мъже. Сигурна съм, че от тях всичко трепти от чистота, а прислужницата му няма и една свободна вечер в седмицата. Дезире. Какво искаш? Нали си спомняш бюфета? Бюфета с бутилките ли? Да. Е, и какво? Хайде, не се опъвай. Не ми задавай въпроси. Луис сигурно ги е забравила. Нали каза, че са останали три пълни бутилки? Искаш да. Да, да ми качиш тук една. Не е нужно да вземаш чаша от кухнята. Тук е чашата ми за миене на зъби. Наистина ли искаш да направя това? Да. И какво ще кажат, когато отидеш в болницата и млъхнеш? Хайде, хайде, свикнали са. Много ли я искаш? Да. Не се страхувай. Усмихна се някак си особено, когато чу стъпките на Дезире по стъпалата. Дай. Аз ще я отворя. Имам по-голям опит от теб. Донеси ми чашата от туалетната. Бившата й съученичка от манастира я гледаше слисана, объркана, отчаяна, но очудването й не бе чак толкова голямо след всичко онова, което Жана й бе разказала за живота си. В първия момент остана поразена, но това бързо премина. Не слагаш ли вода? Беше ужасно грозно да се види как тази дебела жена, изтегната в леглото, отпива от чашата си за миене на зъби големи глътки, които изгарят гърдите й. Изведнъж тя започна да кашля така, че не можеше да си поеме дъх. Правеше знак на приятелката си да я потупа по гърба, после за миг застена, задиша тежко, а накрая дълбоко въздъхна и по лицето и се изписа отново същата оная странна усмивка. Сега съм добре. Ще се напиеш ли? Не знам. Защо питаш? Майче, това искаш да направиш. Не й отговори.
След малко добави със същото онова очудено и същевременно ужасно иронично изражение на лицето. Нали трябва да взема някакво решение? Надявам се, че няма да постъпиш като брат си. Не, разбира се. Лицето й гореше. Очите й блестяха навлажнени. Дори смятам да не ходя в старчески дом. Сега тя говореше със себе си. Навярно виждаше Дезире само като черно-бял силует, осветен от слънцето. За мен вие сте много неразбираеми хора. Слушай. Разбира се, че те слушам, но искам да се уверя дали линейката е долу. Ще отида при тях след 8 или 10 дни, веднага щом стъпя на крак. Обзалагам се, че ще се оправя по-бързо. Признай си, че и теб като всички хора те е страх да останеш сама. Не. И от смъртта ли не се страхуваш? Жана продължаваше да се усмихва и усмивката й докарваше Дезире до отчаяние, беше готова да се разсърди. Прекалено си горда, за да отидеш в старчески дом? Не е така. Да не искаш да ме убедиш, че го правиш за тяхно добро? Никой не може да каже дали ще им направя добро. Мисля, че най-сетне успях да разбера нотариуса. Все пак той има по-голям жизнен опит. В крайна сметка всеки се устройва по някакъв начин и живее по-своему. Човек прави това, което може. Възрази Деспре, като че ли изведнъж се почувства засегната. Точно това казвам, човек прави това, което може. Опитва се, доколкото е възможно, да е чист пред съвестта си. Ти не си ли чиста пред съвестта си? Бях, когато носех на ръце Боб нагоре по стълбите, когато бдях за цялата къща, за да предотвратя да стане Бог знае какво нещастие. Това нищо не помогна. Както и голямото чистене в сряда вечер след погребението. Като си помисля, че ти... Какво знаеш ти? Признай си, че също както Слоер правиш всичко, за да... За да стана сутрин първа, кафето да е готово, масата да е сложена, когато другите се събудят, подът да е чист, къщата, приветлива, ръцете ми все да мият чини и когато вече падам от умора, да видя, че все още не съм свършила, че човек никога не може всичко да свърши, и в момент, когато се стълполявам на леглото с мисълта, че умирам от умора, отново да започна да мисля за утрешните си задължения и да бдя за съня на другите. За да бъдеш роб, това е. Вижда се, че не си прислужвала дълго време и че не познаваш хората. Не става дума за хората. Става дума за... Тя напълни чашата си и я погледна с някаква меланхолична наслада. Нали виждаш? Последната е. Обземе желание да опитам още веднъж и... Допря устните си до коняка, после съвсем спокойно захвърли чашата на пода. Както самата ти каза, къщата вече не принадлежи на никого. Няма да има нужда да се чисти. Не идва ли линейката? Да ги накарам ли да се качат? Да. Не се притеснявай. Ще бъда разумна. Може да се очудят, като им лъхна, но отутре, в болницата, ще бъда най-кротката болна и всички ще ме обикнат. Ще се лекувам, така че ще се оправя по-рано от 8 дни и ще отида при тях. Остават ми още доста пари. Ще бъда лележана. Дезире повдигна рамене и излезе, а старата жена, останала съвсем сама, преглътна усмивката си, уплашено се огледа наоколо, дочу стъпките по стълбите, после блъскането на носилката в стените, ръцете й се вкопчиха в завивката, като че ли в последния миг искаше да направи опит да задържи къщата, стаята, малкия скрин, който виждаше за последен път. Леля Жана. Промълви тя, като че ли произнасяше ново име. Два маяки мъжа ги я изгледаха отгоре додолу, като че ли преценяваха теглото й, после си смигнаха. Тя затвори очи, а по-мургавият каза. Готов ли си? Готов съм, отвърна другият весело.